Господи, слава да бъде името Ти. Благодариме Ти, че ни подари днешния ден. Молиме Те, помогни ни да го изживееме така, както Ти желаеш. За Твоя слава, за наше добро, за наше спасение. Събираме се в Твоето име, Господи Исусе, и вярваме, че Ти си посред нас, с Твоя дух. Ти всичко чуваш, всичко знаеш. Помогни ни в това събиране, да не се грешим. Но това, което вършим, Алилуя, да бъде от полза на всеки един от нас, от полза за нашия народ, от полза за болните, за страдащите, за измъчените. Молиме Те, Господи, да погледнеш на тези, които са в особено тежко състояние, измъчвани от лукавите сили. Молиме Те за Мирослав, който е в тежко състояние в болницата. Господи, подари му живота да отгледа децата си. Моля Те, Господи, малки деца има, подари му живота, мощен и силен си. Една дума да кажеш и той ще бъде жив и здрав. Придай му вяра да не уповава прекалено много на докторите, защото ето докъде го докарват с тия отрови, с тия химиотерапии. Смили се, Господи, от него. Виж сълзите, чуй думите на съпругата му и на децата му, Господи. Слава да бъде на името Ти. Чуй молитвите и на църквата и върни го. При семейството изцерен и благословен. Молиме Те, закри се, Господи, помилвай я и дай съвършено здраве и съвършен мир, да бъде радостна и щастлива. Господи, да настане мир в Твоя дом. Дома на Розалия да царува Божия мир. Смили се, Господи, за Любомила и за други, които са в това състояние, измъчвани заради Тебе. Дявола ги мъчи, защото са приели Господ Исус Христос. Смили се и за нас грешниците. Помилвай ни, благослови ни, моля Те също така за Ради и за Иванка. Помогни, Господи, на тази измъчена жена. Явно, че е ходила по пътя на врага, сега се кае, тя се рича от клетвите си, от магиите си. Моля се, развържи я, освободи я, както развърза магиосниците в Ефес. Моля те и за всички други, които се занимават с окултизъм, с магиосничество, подари им покаяние, да не горят в огненото езеро. Помогни ни нас, Господи, да не се хващаме на въдиците на лукавия, да не слушаме лъжливи пророчества и лъжливи откровения. Моля Те, опази ни от лъжливи сънища, видения, откровения, но това, което даваш, Господи, да бъде от небето, а не от земята и от подземята, както казваш, Души святи, защото има и такива откровения, които са от земята, па други са от подземята. Бъди с нас на това наше събрание и ни подари Твоята благодат. Поклон на святото Ти и ми, свята Троица, един Бог в три лица. Отец, Син и Светия Дух. Амин. Може ли да изпеем една песен? За Мирослав не беше много ясно, обаче друг тиган, че брат Петър е средно тиган, нещо се върха там готово да загори. Не мога да се. И храна ли какво е, но загоряло нещо? Не е загоряло, но ще го... Не загори. А той завърти се около един също. Браво, ти много е бил зле вчера. Той брат Петър. Понател се. Да. И за обади ми се жена, му плаче жената. Значи... Вече това е било по-добре, вече прелели са му кръв, налили са му системи. А това ли е болница? А? Болница ли това? Болница. За Мирослав ли става въпрос? А? За Мирослав ли става въпрос? Че са му прелели кръв. Да, да. И като каза с химиотерапия, не знам по какъв повод, както във връзка с него, така чувам мисъл. Повечето случаи това са бавни отрови. Еми, отровени са му бъбречета. Тя не е умирала от рака, а това, че бъбречета е отрови, не е чисто от сърца. Той се е задушал. А бъбречета е въпрос отрови от хи
Значи виждам. Но не може да се бъркаме, това не е наша работа. Ние само казваме. Хората, които отказаха, Ивчо е свидетел, ето, тази жена умира. 90% мъртви клетки на костния мозък. Обаче тя и сина и децата викат никаква химиотерапия, никаква лична терапия. Поморихме се, жената стана и ни изпрати. Така е, но не може да кажем. Това човек трябва да го. Много добре беше моят съсед Димитър, на Долно Камарко. Лесото ме посреща там в радост и викам, как си? Абе, добре съм, отидах на химиотерапия в там, тая болница до нас, окръжната, и лекарката вика, искаш ли да си поживееш? Еми, не искам, разбира, махай се от тук. Лекарката му е казал. Еми, да. Лах, махай се. А той казал, не имам пари за 60 лева било на преливане. Абе, това е... А, и той казал, не имам 60 лева, следващи път, махай се. И цяло лето си беше там, ходи, усмихва се и почна да ходи на химиотерапия и видях на вратата му некролога. Това са фактите, фактите. Говориме това, което сме видели. Как си казваш тази съд? Митър. Митър. Митъра, професорите се събират и който и цари. Молихме се на Бога и Бог ме изцери. Не се очудвам. Човек не може да направи това. Голем тумор в главата са ръцете, с метастази в главата. И всичко е изчезнало. Сега ще покажем във Варна на конгрес на онколозите. Ама преди да те закараме във Варна, ще те сложим на химиотерапия. Слагата на химиотерапия и те умира. Това са фактите. Факт. Па всеки да си вади изо полота. И направо, направо я убиха. Митра с тази химиотерапия я убиха. Обаче, кой може да им търси сметка на докторите? Никой. Никой ли? Има един, който ще им търси сметка. Ще ги пита, ти знаеш ли, че тази жена е изцелена? Защо я служи там на химиотерапията, когато е здрава? Защо? Ще горят, ще бъде пълно с доктори в Аза. Такива, които, разбира се, не всички доктори са такива. Ще има и в Рая доктори. Един доктор ми казва, няма да му режете пръстите. Младо момче, как ще му режете пръстите? Той е младо момче, ще му организъма ще пребори. А професора беше вземал скалпел, вече да реже, биха ми инжекции. И този доктор Иванов, той сигурно вече е в небето, защото аз бех войник, па той беше на възраст. Доктор, нали? Другия доктор, отива, пращат ме да ме оперират от апандисит. И прочете той. Я застани до вратата, заставам. Дигни си десния край. Натисаме тук нещо. Боли те, не бе боли. Как ще те лежа панесивето? Това доктор има някакъв. Въобще, да помни. Аз тогава бех младеж на 20 години. Всяко резане на организъма се отразява върху целия организъм. Режда ти пръста, организъма страда. Режда ти кръка, организъма страда. Бърка ти в окото, целия организъм. Няма да даваш да те режат от веднъж, щом каже някой, отивай на хирург, отивай на друг хирург, на трети, отивай, не се съгласай да те режи. Така. Това ми го казва доктор. Ами да. Е, тия доктори са доктори наистина. Ония, които вика, дай тук да режеме, са, да не казвам какви. Касапи. Да си правят експерименти. Месари. Така и с Миро сега. Миро трябваше първо да не се съгласава да взимат биопсия. Нали, даде ми се
казахме го, няма да се съгласаваш никакъв случай да ти взимат биопсията ти. Точно така, както ми се даде, с бор машина, са му пробили крака, завъртяли се там и са му в коста за коста са направи една дупка и сега оттам на там вечер мога да прави. Бог да го повилва заради децата му. Господ може. Господ може. Той е силен. Добре. Значи ми за Миро виждам, че се катери най-вероятно е в тихо време, слънчево, синьо небе. Но се катери, катери е верес. Дай може да оздравее и да стане турист или алпинист. И пак в личните си молитви, молете се за Мирослав, той е в най-тежко състояние. Господ да се смири, малко момченце има и едно момиченце по-големо от момчето да си отгледа децата. Yeah.
500. Без страх този свят мало страх довърви, смъртта и греха твоя спас победи. Получи той власт над земя и небе, и тек ще упази от зло най-добре. Само вярвай, само вярвай, всичко възможно е. Само вярвай, само вярвай, само вярвай, всичко възможно е. Само вярвай, без страх. Пета глава според Евангелието от Лука. Веднъж, когато народът се притискаше към него, за да слуша Словото Божие, и той стоеше при Генесаретското езеро, видя два кораба, които стояха край езерото, а рибарите излезли от тях, летеха мрежи. Като влезе в един от корабите, който беше на Симона, помоли го да отплува малко от брега, и като седна от кораба, получаваше народа. А когато престана да говори, рече Симону: отплувай към дълбокото и хвърли мрежата си за ловидба. Симон му отговори и рече: наставниче, цяла нощ се мъчихме и нищо не уловихме, но по твоята дума ще хвърля мрежата. Това като сториха, те уловиха голямо множество риба, тъй мрежата им се раздираше. И кимнаха на другарите, които се намираха на другия кораб, да им дойдат на помощ, и додоха, и тъй напълниха двата кораба, че щяха да потънат. Като видя това, Симон Петър падна пред коленете Исусови и рече: иди си от мене, Господи, понеже съм грешен човек. Защото ужас обзе него и всички, които бяха с него от тая ловидба на риба, хванати от тях. Тъй също и Якова и Йоанна, синове Заведеви, които бяха другари на Симона, и рече Исус на Симона: не бой се, от сега ще ловиш човеци. И като изтеглиха корабите на брега, оставиха всичко и тръгнаха след него. Когато Исус беше в един град, който един човек цял в проказа, и като видя Исуса, падна ничком
па го молиш и казваш, Господи, ако искаш, можеш да ме очистиш. Исус протегна ръка, докосна се до него и рече, искам, очисти се, и веднага проказата се махне от него. И заповяда му да не обажда никому, а иди, каза, и се покажи на свещеника. И пренеси за очистването си, както и заповядал Моисей там за свидетелство. Но още повече се разнасяше мълвата за него и голямо множество народ се стичаше да го слуша и да се цери при него от болестите си. А той отиваше в самотни места и се молеше. Един ден, когато получаваше и седяха там фарисеи и законоучители, надошли от всички села на Галилея и Юдея и от Йерусалим, и той имаше сила Господня да ги изцелява. Ето някой донесоха на постелка един човек, който бе разслабен, и се опитаха да го внесат и сложат пред него. И като не намериха отде да го внесат поради навалицата, качиха се на връх къщата и през покрива го спуснаха с постелката насред пред Исус. Той като видя вярата им, рече му, човече, прощават ти се греховете. Книжниците и фарисеите почнаха да размишляват и казаха, кой е това, който богохулства? Кой може да прощава грехове, освен един Бог? Исус, като разбра помислите им, отговори им и рече, какво размишлявате в сърцата си? Кой е по-силно да кажа, прощават ти се греховете ли? Или да кажа, стани и ходи? Но за да знаете, че Син човечески има власт на земята да прощава грехове, каза на разслабления. Тебе казвам, стани, вземи си постелката и върви от дома си. И той стана веднага пред тях, взе това, на което лежеше, и отиде от дома си, като славеше Бога. И ужас обзе всички и славеха Бога, и като бяха изпълнени със страх, казваха, чудни работи видяхме днес. След това Исус излезе и видя едно митъра на име Левия, едного митъра на име Леви, който седеше на митницата и му рече, върви след мене. И той като остави всичко, стана и тръгна след него. И приготви за него Левия от дома си голяма гощавка, и там имаше много митъри и други, които седяха на трапезата с тях. А книжниците и фарисеите роптаха и казваха на учениците му, защо ядете и пиете с митъри и грешници? А Исус им отговори и рече, здравите нямат нужда от лекар, а болните. Не съм дошъл да призова праведници, а грешници към покаяни. А те му реко, защо учениците Йоанови постят често и молитви правят, както и фарисейските, а твоите ядат и пият? Той им рече, нима можете, накара сватбарите да постят, когато с тях е младоженецът. Но ще дойдат дни, когато ще им отнемат младоженеца, и тогава през ония дни ще постят. При това им каза прича, никой не пришива на вехта дреха кърпка от нова дреха, инак и новата ще раздере, и на старата ще прилича кърпка отново. И никой не налива ново вино в вехти мехове, инак новото вино ще спука меховете и само ще изтече, а меховете ще се изхъбят. Но ново вино трябва да се налива в нови мехове. Тогава ще се запазят и едното, и другото. И никой, откак пие старо вино, не ще поиска веднага ново, понеже казва, старото е по-добро. Амин. Където и да отидеше Исус, народа вървеше с него, притискаше се, слушаше словото, търсеше го, за да бъдат изцелени болните. И ето сега евангелист Лука ни описва случая, когато Исус е бил на брега на Генисаретското езеро и там е проповядвал на народа. Там са били и двете лодки на Заведеевите синове и на
Симон Петър, ловили са цела нощ риба, но нищо не са уловили. И след като е поговорил от лодката, Господ Исус им казва, хвърлете мрежите. Но апостол Петър га цела нощ работихме, цела нощ върляхме, нищо не уловихме. Цяла нощ се мъчихме, нищо не уловихме. Но понеже казваш по твоята дума, ами ще хвърлиме. Отплувайте към дълбокото и хвърлете мрежите. По твоята дума, много е важно да имаме тая дума. Знаеме ли тая дума, абсолютно сме сигурни, че ще има резултат. Абсолютно сме сигурни. Аз съм имал много случаи, когато съм чул тая дума. Иди на улица Опалченска. Всичко, което е казано, е истина. Иди в дома на Павлина Барковска. Павлина Барковска беше изцелена. Имаме ли я тая дума, бъдете абсолютно сигурни, че резултата е да. Но, както и брат Димчо много често казва, вместо да търсиме неговата дума, ние правиме схеми. Така ли? Ние правиме схеми как да накараме Господ да извърши това, което ни иска. И схемите са без резултат. Ние ще постим толкова дни, ние ще правим това, ние ще пееме, ние сме свидетели. Нали? Казвам го, може да ми се обидат родините на Виктор Вирчев, но те повярваха на тази схема. Защото некъде са се молили, вместо да се молят, чули думата на Святия Дух. Пейте вместо да се молите. И те започнали да се пеят. И болни оздравял. И сега те го взимат като схема. Нали? Понеже Исус каза, хвърлете в дълбокото и ще ловите риба. И сега рибарите, представете си, от целия свят, отиват към дълбокото, хвърлят, ама няма. Защо? Защото Исус не им е казал. Не им е казал. И това правим и ние. Некъде нещо е станало и ние повтаряме. И когато се разболе Виктор Вирчев, казаха, ще пеем и Бог ще го изцели. Цели ли го? Не го изцели. Пеяха цела нощ и Виктор Вирчев си отиде. Защо? Защото там е казал Святия Дух, а тук не е казал. Тук не е казал. И затова казва ли нещо Святия Дух, каже ли ви, непременно го изпълнете. Непременно, не се колебайте и не се... То може да изглежда неразумно в очите на хората. Обаче каже ли го, направете го. И когато хвърлиха мрежата, не могат да я изтеглят. Извикаха другия кораб да помогна. Напълниха и двата кораба. И така, и това като видя, апостол Петър падна пред коленете, тук пише на апостол на Исус, и каза, иди си от мене, защото съм грешен човек. Иди си от мене, защото съм грешен човек. Грешни ли сме? Ние всички се стараваме да се представиме не така, не колко сме грешни, а колко сме прави. Обаче, ако Исус дойде между нас, ще изпопадаме по земята и ще видим колко сме прави. И понеже и с мен се случи, това е моето духовно кръщение, което аз считам, че е на едно възкресение Христово. Моята стая се освети и имах там едно видение. Не го казвам, защото хората грешат, като чуят и защо, брат Петре, не си поискал Господ да ти за нещо, защо другите пък разни там. Ами ти да не си живял нещо сексуално, е такива глупости и попадат под осъждение. И знаете ли какво направих? Само извиках, същите думи излезнах от устата. Иди си от мене, Господи, защото съм грешен човек. И силата му минаваше от главата ми до краката ми, така, отгоре, додолу и обратно, отгоре, додолу и обратно, от неговото присъствие.
от Неговото присъствие. И така, ако имате такъв случай, веднага се покорявайте и веднага изпълнете това, което ви казва. И не се колебайте, че то ще бъде, че Господ ще бъде в това, което Той е казал. Защото няма дума, която триединия Бог да е казал и тя да не се е изпълнил. Няма такава дума. Той да каже нещо и то да не се изпълни. И всички, като видяха този случай, обзе ги страх, като видяха тази ловидва. Страх ги обзе, защото видяха, че той е господар и на рибите. Но вижте какво направиха рибарите. Като изтеглиха корабите на върха, оставиха рибите и тръгнаха след него. Оставиха рибите, не ги вземаха. Не знам дали сте обърнали внимание на това. Оставиха бизнеса, оставиха и тръгнаха след него. И когато беше в един град, в една къща, дойдоха, от те постоянно вървеха, от Галилея и Юдея, книжниците, фарисеите, садокеите ходеха по него, да се препират с него, да доказват, че той греши, че те са по-праведни от него. Търсиха повод да го хванат, за да го отсъдят, за да го обвиняват. И един болен, прошим, сега беше за... Върват след него и търсят начин да го обвиняват. И там имаше един прокажен, с нощи показаха една такава картина, само тая показах по тая българска християнска телевизия, целия беше в Рани, нали, така се го направи, той е филм. Учениците върват с него. Аз съм си купил една такава картина от брошурка от Египет. Те там са облечени в техни униформи, като араби. Исус е като араби. И там стои този прокажения. И така апостолите са казали, така са казали, а той отива и положил ръка върху него. И с нощи дадаха тая картина, нека филм е явно на Исус, целия увързан в парцали, в рани, и раните почнаха да изчезват. И може да си представите какво става с такъв човек, който Исус е докоснал до него. И тук Исус му каза да отиде и да принесе каквото Моисей е заповядал като благодарствена молитва и дарение пред църквата за това, че Бог го е изцерил. И мнозина ще кажат, ето, това е Стария Завет, защо трябва да принася и да носи жертви, като Исус е жертвата. Но ако Исус ви каже, иди в църквата, православната църква и запали една свещ, иди я запали. Не се съобразявай с никакви професори, доктори по богословие и теоретици на християнство. Или ти каже, иди, занеси, еди какво си, иди го направи. И този прокажен тичаше, скачаше, радваше се и явно е изпълнил това, което Господ му заповяда. И той търсеше самотно място, където се предаваше на молитва. Днеска чух от един брат, че казва, по колко време се молиш, питали там един. Ами не повече от... Не си спомнял да съм се молил повече от половин час. Обаче пък от друга страна не си спомням да съм бил без молитва повече от половин час. Постоянно трябва да бъдем в молитвено настроение. Ако Господ е в мислите ни, няма да може да се докосне лукавия до нас. Аз обаче пък имах един такъв случай, една сутрин се помолих и казах, Господи, през днешния ден искам да ме наказваш за всяка грешна мисъл. Знаете ли какво стана вечерта, целия бек в ран? За всяка грешна мисъл. Работа нещо и си видя, абе това на къв се прави. Дърпам с ключа, от свъркне ключа, по ръката. Праз! Това какъв се прави.
оня прайди къв си, тоя прайди къв си. Лукавия постоянно се старае да се вмъкне в мислите ни и да ни излъже. И да ни излъже да мислиме нещо, което не знаеме. Ние не знаеме този човек какъв е. Ние не знаеме оня човек какво мисли. Може да видим нещо по поведението му, ама знаем ли как стои пред Бога? Знаем ли, че той за това поведение, което той е направил нещо, се е покаял и Бог му е простил, а ние сме съдии. И оттам ни идват проблемите. Оттам ни идват проблемите. И казва, никого не осъждайте. А той е осъдителен дух. Осъдителен дух и помненето на злото, понеже сега се отклонявам малко, там има много книги на Енчо Тодоров. Марито ми даде 5-6 да ги прегледам. Две прегледах и в двете има нещо, което не е вярно. Едното нещо е, че 25-та година започва голямата скърб в света. Запомнете 25-та година. Запомнете го да видите, че няма да започне. Тия хора там са завладани от дух на лъже пророка. И постоянно намирам лъжи в тия брошурки. Нека ми чуе Енчо. Колко пъти му казвам, това няма да стане. Помните ли? Когато пише в неговата брошура, че Тръмп ще спечели изборите. И аз тук му казах, няма да стане. Това са лъже пророци, които отиват там в Родопите. И в другата брошура казва, че от не знам от кога почва, огън се запалва в Родопите и всички ще повярват. Запомнете, че няма да повярват. Запомнете кой е кой. Това са лъжи пророци, разберете го. Четете го, но така както казва ше покойния Димитър Куличев. Пресявайте, има хубави свидетелства, но пресявайте тия пророци, са лъжи пророци. Нема да стане за 25-та година. 25-та година идва Антихрист и започва голямата скърб. Не е верно това. Преди да започне голямата скръб, запомнете какво ви казвам. Това, което казват светите отци, които протестантите не смеят да ги наричат отци. Светите учители на църквата. Те казват, че ще настане първо ефтиния. Ефтиния. Всичко ще стане ефтино. И живота ще бъде много добър, не лош. И второто, ще настане свободия. Свободията усещате, нали? Да. Нема да има пречка за сексуална връзка между роднини. Син с дъщеря, майка с сина. Ще прави секс. До там ще я докарат. Ще стане свободия. Ще стане свободия. И тогава в това, кога народа ще каже, ето това искахме на тази земя, да има изобилие, ядене, разврат и нема проблеми. Нема проблеми. Тогава ще се появи Антихриста и тогава ще започне голямата скръп. Защото Господ, Божия гняв ще пламне. Ще пламне. Затова ви казвам, тия брошурки ги четете на Енчо, и тия пророци, които говорят, знаете ли колко години аз чета от неговите брошури, американци идват и от година Родопите ще пламнат и целите Родопи, всички мусулмани ще стават християни. И нищо не става. Това, което става и чета там в една от брошурите, че са му пробили гумите на Енчо и са му чупили стъклата на колата. Защото няма да стане така, както си мисли той, както си мислят тия пророци. Дай Боже, тия наши братя българи, които са приели исляма, да приемат Исус, да приемат Иса. И има единични случаи. Как се казваше това свещеника? Боян Сарев. Асенов град направи църква там и... Боян Сарев. А, не, не, той не е в Асенов град. Той е в Кържели. Кой? Той го направи в Кържели. Боян Сарев. Е, не в Кържели, моя църквата ми. Да.
Не Асеновград, Кърджали, да. Такива случаи има, единични, които са повярвали. Има, нали, и този човек, който съм ви казвал, Венци, и той е бивш мюсюлманин. Обаче това, което го чета от 10 години, ето ще плавнат родопите, всички мюсюлмани станат християни, това са приказки на исламедето, казва народа. Дай Боже така да са. А това е духа на лъже пророка, който иска, на така ни се иска и той ни сервира тия лъжи. На времето Георги Бакалов излизаше с пророчества всяка година. Всяка на нова година излизаше с пророчество. И в това пророчество пишеше. И аз го четех на Булина Ивана, може да се забравя. Тая година 70% от българите ще се покаят. И аз ви казвам, няма да стане. Няма да стане, това е лъжа. Това е лъже пророка, който приспива народа ни. И аз ще питам, България ще покая. И сега, истината каква е? 70% от българския народ е негоден за покаяли. Защото е похулил, някои са похулили Святия Дух. Някои не могат да бъдат да стигнат до покаяние. Те са като неразумния разбойник, който умираше на кръста, умираше и се инатеше, беше закоравял. Закоравял, слез от кръста, спаси себе си и нас. Спаси себе си и нас. И ние постоянно се срещаме с закоравяли християни, които казват, Дева Мария родила 5 дъщери и 5 синове. Ето той ще ти каже, отиваме в Пазарджик и там проповедничка е дошла от Канада да проповеда в Пазарджик. Дева Мария 5 дъщери родила и 5. Абе не родила, бе, лъже пророчица си, бе. Абе лъже, кой? Аз ли съм лъже пророчица? Лъже пророчица си. Не е верно. И тия хора са закоравяли и ги показваше им Библията, ето тук. Нали, друга е майката на тия Яков Йосия си. Не могат да го приемат. В Руси същата история. Двама пастири. Пастири, момчета, можете ли да кажете това? Може би святия, т.е. сме се отклонили и сме оскърбили Святия Дух и сме повярвали на лъже, на лъже пророческия дух, че Дева Мария е родила 5 дъщери и 5 синове. Може би сме се излъгали. И кажете го това след мене, само това изречение. Дева Мария не е родила 10 деца, родила е само Исус. Не можем, няма да го кажа, ние сме твърдо убедени. Ето, Димчо е свидетел. До 2 часа ги молиме през нощта. Кажете го, за да ви освободи Господ, бе. Обладани пастири, нощно време ги мачкат дяволи. Абе, кажете го, да ви освободи Господ. Нема, ние сме убедени. Защо сме убедени? Закоравяли, закоравяли в лъжата. Затова ви казвам, внимайте как четете. Даже и моите книги, като четете, може да намерите нещо, което не е верно. Идваш тук и ми казваш, това не е така. Това не е, и други книги четете. Това не е така. Нема да стане. И затова ви казвам, не се занимавайте с тия схеми, така ще направим. Един еди кой си казва, че ако направим това и това, така ще стане. Нема да стане. Ще стане, ако искрено не се покаяме. Ако не паднеме като апостол Петър пред краката на Исус и не казваме, Господи, грешна съм, Господи, грешен съм. А не лукавия дух да ни каже, какво толкова си изгрешил, бе? Абе всички го правят, бе. Всички го правят, бе. Всички грешат, бе. Един ден, като получаваше и седяха там фарисеи, законоучители, надошли от Галилея, Юдея, от Йерусалим, и той имаше сила Господа да изцерява, ето някой донесоха с постелка един човек, който беше разслаблен, не можеше да се движи. И Исус му каза,
като видя вярата им, понеже те не можаха да влезнат, разкриха покрива и от покрива го спуснаха долу. Вяра. Вяра. И като видя вярата им. Но вяра в правилната посока. Защото аз видях вяра в кривата посока и тя носи смърт. Когато отидах при Павлина Барковски и казах, тя беше изцелена от рак на гениталите с разсейки по черния дроб, по вътрешните органи и лежеше и умираше и Господ ми даде сън, че ще я изцери и аз отидах и той я изцери, след 2 години почна да говори вицове против Бога и рака се върна и тогава аз се молих за нея и той ми каза, ако обещая, че крака и повече няма да стъпи в църквата доктор Лонг, ще и цера втори път. И аз си зарадвах, тичам от тех, те блокът е точно срещу моя апартамент, на среща им е блокът, тичам. Радвай се, Господ, ще ти цери втори път, само че трябва да обещаеш. Притисната съм, ще трябва да обещая и в това време влиза мъжа и Дерю. Какво да обещая? Ми трябва да обещая, че повече няма да хода в църквата доктор Лунг. Не може да даде такова обещание. Как ще стане тая работа? Да не се вижда с сестрите от доктор Лунг. И тя прие от него така сила да отговори, каза, няма да обещая. Това е твой проблем. Това е твой проблем. Обаче те повярваха, че ще бъде изцелена в Пирогов. И щом каза, няма да обещая, почна да пищи. Оле, боли ме тук, тук ме боли. Абе, обещай бе, жено, абе, обещай бе, обещай да те... И цари Господ бе, вие разбирате ли, че народа е закоравял? Абе, кажи, обещавам една дума бе. Не, мъжей, какво? Да не вижда сестрите си. Не мога да обещая. Умира и не може да обещая. И те повярваха, че ще й помогнат в Пирогов. Повярваха, че ще й помогнат. Обадиха се по телефона, и долу дойде бърза помощ. Тръгнаха към асансьора, живеят на 14-ти етаж и асансьора штрак спре. Господ казва, не може. Върнете се. Викам, а ето повярвайте бе, Господ изпира бе. Абе ще умрем в Пирогов бе, чуваш ли кой говоря бе? Не, ние вярваме, че там в Пирогов ще я спасат. Добре, тиви. Имаха вяра хората. Ама погрешна вяра. Погрешна вяра, че Пирогов ще я спасат. Отидаха и се прекачиха през покрива, през другия вход, за да я свалят долу в Пирогов. За да и аз се прекачих отгоре през покрива, заедно с тех, слезнахме долу. Сестра е вика, трябвало нещо да обещае, сега говорила с нея, ама не може да го обещае. Защо не може? Да каже обещавам. Защо не може да го обеща? Качиха на Пирогов 5 часа сутринта почина в Пирогов. Ето вяра, ама фалшива, лъжлива вяра. Вяра в лъжлива посока, от която няма полза. Ако идеме там, на оди еди кой си манастир, ако идеме да се поклоним еди къде си, ще повам. А ти си казваш, ако Господ ти каже, иди в Рилския манастир и се поклони, бъди сигурен, че ще бъдеш изцелен. Ама не ти да си кажеш. Ти си казваш. И ти си вярваш. И тия хора разкриха покрива. А те, защо разкриха покрива? Защо те вярваха, че Исус ще го изцели. Амин. Че Исус ще го изцели. Не фарисеи. Те ето беха да дошли фарисеи от Юдея, от Йерусалим, от Галилея, от цел Израел. И защо беха дошли?
Защо беха дошли фарисеите? За да се изцерат ли, да повярват ли? Да го хванат в някаква дума и като каже една дума, която според тях не е правилна, да го обвиняват и да се препират и да се карат. Иисус като видя вярата им, не неговата вяра, вярата им. И ако ние имаме вяра и занесем някой човек при Исус с голема вяра и я занесем с вяра това болен, Господ ще види нашата вяра. Но той иска да има вяра и затова и си сърди сигурно един брат, затова, че цитирам тия думи, че той Илия Миланов казал, няма нужда от вяра, Господ и царя и без вяра. Аз не го вярвам, че го е казал Илия Миланов. Но той брат вика, може и без вяра. Викам, няма да стане. Ти се моли без вяра да видим как ще стане. Как ще стане? Без да вярваш. Защо няма да стане? Защото е записано думите на Исус. А който не повярва, какво? Е вече осъден. Вече осъден. И като видя вярата им, Синко, прощават ти се греховете. Кой може да прощава грехове? Въпрос. Кой може да прощава грехове? Бог. И на когото Бог даде това пълномощно, да прощава грехове. Никой не може да прощава. Кажете го това на евангелските пастири, те ще. Никой не може, освен Исус. Може бе, може. Кой? Всички апостоли. Всички апостоли, Исус им каза. Какво им каза? Комуто простите греховете, простени са. Които задържите, задържени са, задържани са тук на земята и в небесата. Не, не, то става въпрос, вика, ако някой изгреши против мене и аз му проста, за това става. Не става за това. Той каза и даде тая власт на апостолите. Комуто простите греховете, простени са. И когато ти ще изповядаш, ама те свещениците прощават, ама то не им се прощава. Сигурно и са, че не им се прощава. Че свещеник, аз, грешния, твой раб, еди кой си, негодния свещеник, той човек си изповяда, аз му прощавам греховете, моля ти и ти му прости. Ще му прости Исус. Ако свещеника е простил, ако пастира е простил, но това нещо не се практикува в евангелския свят. То изобщо не се практикува. Това не се практикува. А аз ти прощавам и Господът ти прости. И затова сега, извинявай, Юли ми дава разни картини, книги, образи от католиците. Обичам ги католиците, са мои брати и сестри. Но държавна сигурност се старае да докаже, че аз съм католик. И аз го казвам да чуе целият свят. Не съм католик и няма да стана католик. Аз съм християнин. Не съм баптист и няма да стана баптист. Аз съм християнин. Обаче един пастир там от Добричи. Има много хора, които казват, ние не сме евангелисти, ние сме християни. Не сте християни. Християни значи помазани. Ти не си помазани. И да не се казваме християни, а да се казваме пенесятни. Или да се казваме баптисти. Аз обаче ви казвам, казвайте се, че сте християни. Казвайте, когато ви питат, ти какъв си християни. Макар, че не знам, Юли ще го помоля да ми преведе какво значи католик, защото на български може да означава вселенски ли е, какво знаеш ти, брат? Общ християнин. Католик, да. Значи общ християнин. Обаче държавна сигурност ме обвиняват. А ти си католик. Ти си ходил при католиците. В влака ме обвиняват. Ти си католик. Абе, не съм католик, бе, не съм. Верно е. Влизал съм в католическа църква. Където съм ходил. В Чехия, в Германия. Където съм ходил в Египет. И бабуля те обвиняваше, че си католик. Моля?
И Баболев те обвиняваше едно време, че си католик. И Баболев дойде и каза, че съм католик. Дойде дома, на вратата, и аз му казвам, Баболев, не съм католик, бе, аз съм ходил при католици, но не съм, не. Святия Дух ми каза, че ти си католик. Ма не ти е казал Святия Дух, бе, Баболев. И излиза на асансьора, отваря, влиза в асансьора, не, ти си католик. Ти си католик и пошла да му се явява съпругата му, жена му да му се явява, да си говоря с нея. И аз отих и му казах, тя не може да дойде с стара Райна. Не, ти, вика, не разбираш, ти не нощно време си идва и ние си говорим с сестра Райна. А сестра Райна почини. Разбирате ли, когато приемеш една лъжа, какво става? Почва този дух да те върти. Той е човек, който обикаляше България, Господ му се откриваше, беше видял Исус и като хване една лъжа, нали, ти си католик. Защото беха се напънали и държавна сигурна непременно да докажа, че аз съм католик. Защото съм ходил да се моля за епископ Христо Пройко, който го болеха колената, много го болеха колената. И той ме повика да се помоля за него в католическата църква и аз се помолих, колената му минаха и аз щом съм ходил и съм се молил там в католическия край, аз съм станал католик. Може да дойде да ме повикат от Централния комитет на БКП или на КПСС или на някой да се помоля за някой комунист. И аз ще отида там и ще се помоля за него и аз съм станал вече комунист. Така ли? Затова. И ти, да, кой може да прощава грехове? И аз ви казвам, Господ и Оне, на когото Бог даде такава власт. И аз вярвам, че Юда Искариотски е имал такава власт. Защото Исус им каза, идете и болни изцерявайте, прокажени очиствайте. Не може да бъдат очистен прокажен, не може да бъде изцерен от рак, ако не са му простени греховете. Нема да стане. И затова тия хора отиват, отиваха апостолите, двама по двама, полагаха ръце и като се върнаха радостни и бесовете ни се покоряват. И ако някой човек не са му простени греховете, бесовете няма да излезат. Няма да излезат. А за да му се простат греховете, той трябва да ги изповяда. Той трябва да признае. Казвам ви това от опит. От 19-та година, мисля, че около 20 души бяха изцерени от рак. Повечето жени. И двама мъже. И трима мъже бяха. Обаче, единия, след като беше изцерен, след като такова помазание даде Господ, един полицай от Враца, такова помазание беше в колата се моли. Той оздравя и се върна на работното си място. И след няколко месеца го извикаха на контролен преглед и го сложиха на химиотерапия и полицая умря. Чуйте ме, той е полицай си отиде. За всеки случай. И моя колега Димитър Петров Димитров. 10 години сме работили заедно. Разболе се от рак на стомаха и на храновопровода. Ходихме с Димчо, молихме се. Господ го дигна и цери го. Отидахме с брат Жоро. Тук ли е Жоро? В Громшин. Помниш ли го? Здрав, прав. Купи си една къща с 3 декара имот. Весел, радостен. Отиде там при трактористите. Пи една бира с трактористите. Уговориха се да му изарат там градината. И пак отидахме да го видиме. Абе, Пепи ми викаш. Пепи, викат ме тия, вика, да ми направят химиотерапия и аз мисля да отида, да не би някоя ракова клетка да остана. Абе, всеки човек има ракови клетки, бе. Не се заблуждавай, бе. Когато им правят тест там за операция на простата на някоя друга, трябва да имаш по-малко от 6-7 тона, някакъв кубик. Ако са повече, трябва да те оперират.
И се оказва, че всеки човек, който се изследва, има ракови клетки. Абе, мирувай си тук, бе. Жена му за лекарка. Абе, не дай да ходиш, бе, Димитър. Сина му седи на компютър. И ние му казвам. Не се, абе, ходиш ли? Хода. Тичаш ли? Тичам. Ядеш ли? Ям. Пиеш ли? Пия. Боли ли те нещо? Не ме боли. Къде ще ходиш сега да те вливат, да ти правят химиотерапия? И сина му се обажда. Помниш ли какво казвам? Добре го подредихте. Добре, вика го. Насърчихте. Насърчихте, вика, баща ми, вика. Добре го нате. Вие знаете ли какво е, какво е, вика, Google, бе? Аз отворих тук Google за химиотерапията и какво пише там? А викам, не знам какво пише моето момче, но баща ти, ако иде на химиотерапия, може да не се върне. А, добре го насърчаваш. Добре насърчаваш, баща ми, вика. Добре на сърча. Ваш проблем. Говоря ви за закоравяването на хората. Ваш проблем. Тръгнахме си, излезнахме си. След два дни телефонът звъни. Кой се обажда? Чичо Петре, Петър на Димитър Димитров, сина му. Какво е Петре? Татко почина. Къде почина? На химиотерапията. Татко почина. Е, какво е станало? Ами вика, получило се е възпаление на мястото, където е било, бил рака, и това възпаление е стигнало до сърцето и сърцето е спрело. Ето ти. Ето, това го говоря тук пред Бога и пред Божиите ангели. И Димитър Димитров си замина. Но благодаря на Бога, че го сънувах през нощта, че е спасен, че е жив. Жив съм. Ма преминал, значи е жив. Той само е преминал. Но можеш и да си продължи да си живееш, защото е сигурно беше поне 20 години по-млад от мен. И така, има не частично, а масово закоревяване на народа. И медицината, аз уважавам медицината и всяка наука, и физиката, и химията, това са науки, но те са станали идоли на голяма част от българския народ. Медицината е станала идол на българския народ. Чихнеш, тича да взимах нещо, аспирин или не, какви беха там. Трябвало комбинация, ми казва, че... Парацетамол. Парацетамол и аспирин едновременно, двете ги глъташ и се оправяш. Обаче не се оправяш. Вместо да кажа, Господи, изцели ме. Веднага тичаш на химиотерапия и на други. Затова ги говорим и тия работа. И така фарисеите го дебнеха. Кой има право? Какъв е това, бе? Кой му е дал право, бе? Кой му е дал право? Абе, какъв е това, Петър, бе? Кой му даде право? Какво е завършил? Кой му даде право да говори там по... Коя беше тая телевизия? Бог. Бог ми даде право. Излез и говори на този народ, защото народът загива от липса на знание. Господи, не може ли брат Георги от Баптистката църква, Георги беше там, когато имах този сън, на Литка, съпруга и имаха 9 деца. Той, баща на 9 деца, той да говори. Не може Георги, Георги да мълчи. Не може ли брат Никифор да говори? Брат Никифор да мълчи. Брат Никифор от... Банч. Ти! И аз. Господи, защо аз да говоря? Не мога да говоря. Защото ти добре ме познаваш. Аз мислих, че не го познавам добре. А той казва, че добре го познавам. Той. Казва, че добре го познавам. Защо добре го познавам? Защото виждам тия работи. Той ми ги открия да ги видя. Жал ми е за тия пастири в Русе. Двама пастири ги мъчат дяволите и ги газат. Нощно време не могат да спат. Пастири на 50-ната църква. И ако беха казали, отричаме се от тая ерес, щеха да бъдат освободени. Отричаме се от тая ерес. Това е лъжа, измислена от лъже пророка. Дева Мария родила 5 дъщери и 5 синове. Лъжа! Лъжа!
Обаче, нали, видя тая в пазари. Какво? Аз съм лъжа пророчица. Ми лъжа пророчица. И лъжа учител. И продължава. И продължава. И се е там из пазари на народа. И народа вярва и се закоравява. И като дойде тук, вярваш ли, че Дева Мария е родила 10 деца? Да, вярвам. Нали е виде Цецке? Как се казваше тая? От Божия църква. Бехме при едно момче, което е напсувало Исус Христос. И го напада зъл дух. И го мъчи зъл дух. И тя там. Тодорка. Тодорка. И тя там. И ние се помолихме за това момче и Бог го освободи. И то светнаха му очите, освободи го и тяло за мен. Нема ли си помоли? Вярваш ли, че Дева Мария родила дъщери и синове? Вярвам. Нема да става. И да се молим и искам, нема да става. Ама аз съм убедена. И като си убедена, оставаш ти с убеждението. Оставаш ти с убеждението. И като се събудиш, като се събудиш от татъка, ще видиш дали ги е родил. И ще я видиш, Дева Мария. Ще я видиш, Света Богородица. Тя не е Света Богородица. Ще видиш, дали не е. Тогава ще видиш. Но, за да знаете, че Син Человечески има право да прощава грехове, каза на разслабване. Стани. Вземи постелката и иди от дома. И той стана, ходеше и така. И хората започнаха да славят Бога и да викат: чудни неща видяхме днес. Чудни неща. И ние сме ги видяли тия чудни неща и те ще ни бъдат за осъждение, ако се колебаеме и се въртиме наляво и надясно, като тръстик и вярвам, не вярвам. След това евангелист Лука ни съобщава как е бил привлечен Леви. Исус му е казал: върви след мене. И той е тръгнал, оставил и митницата. Той е бил митничар. И знаете, че постоянно Държавна сигурност се занимава с митничарите. Ние имаме една сестра, има двама синове, които също бяха митничари. Обвиниха ги, съдиха ги, ние се молихме за тях, върнаха ги на работа. Обвиниха ги, може би лъжливо, те са вярващи момчета, но има съблазън там на митниците. Има съблазън, защото конфискуват леки коли и ги продават за стотинки тия леки коли. Не за стотинки, но така се казва. Много ефтино. И там може да си купиш хубава. Не може всеки. А? Не може всеки. А, не може всеки, ама който работи в митницата може. За вътрешни хора, да. Да, но техни хора може да си купат. И си купуват такива коли, които са конфискувани. Защо са конфискувани, те си знаят. И така, не го интересуваше Леви, остави си митницата и тръгна след Господ Исус Христос. А фарисеите и книжниците казаха на учениците му, фарисейските ученици постат. На иродианите постат. Садукеите постат. А вие защо не постите? Вие защо не постите? Явно и там е имало определени пости по времето на Моисеевите преди Исус или по времето на Исус. И хората са постили. И целият народ е постел. И това няма нищо лошо, знаете, за Ниневия. Целият Ниневия. За пости. И Бог опрости Ниневия. Пророк Йон. След 40 дни Ниневия ще бъде унищожен. Царът чу. Дай Боже, Господ да даде такъв цар и на България. Като чуе някакво откровение за България, да кажа.
Народен български пост и молитва. Целият народ пост и молитва. И Господ отмени наказанието. А пророк Йона отиде на страни от Ниневи и чакаше да гръмне и да изгори Господ. Обаче го напече жегата, той се скри от една тиква така, от едно растение пише, ама така го пишат по разказите, защото на тиквата растенията са големи, ама и на този репея също има големи листа, нали, репе и такива. Скри се, сложи се главата под листата и чака да гръмне. Ама Господ заповяда на един червей да изеде корена на растението и той изсъхна. И той почна да роптае и да мърмори, че ето сега ще умре в жегата и Господ му каза: за едно растение ли ти е жал? Аз не трябваше ли да пощадя? В този град има 7000 деца, които не познават левицата от десницата. Не трябваше ли да ги пощадя? Трябваше. И ги пощади, защото целият народ 3 дни, ни хлеб, ни вода, 3 дни и 3 нощи. И Господ видя, се смириха и прости. Ето, ето ни какво трябва да направи българския народ. А не да търчи там, искаме промяна. Каква промяна искате вие? Каква промяна? Седни, стани куме, да седне кумицата. Нали? Това искате. Нали? Кума да слезе от там, та кумицата да седне там. Това искате. Вместо това да застанем в пост и молитва и Господ ще даде благословение и спасение на този народ. Не може сватбарите да постят. Не може. И аз съм канен на сватба там и аз не исках да ям. И някой ми даде този пример, вика: а и ти иди като фарисеите на сватбата, не искаш да, искаш да постиш. Дошъл си на сватба, ще обидиш, ще обидиш младоженица. Трябва да хапнеш. Не може да постят сватбарите, когато между тях е младоженица. Но иде време, когато ще ми се отнеме младоженица и тогава ще постят. Понеже някои питат, трябва ли християните да постят? Ще постят. И той казва: а когато постите, не бъдете намръщени, да, за да ви видят хората и не се хвалете, че постите, а никой да не знае, че постите. А помажете лицето си, измийте тялото си, за да ви види Господ, че постите. И след това им даде причата за това, че не се налива старо вино в нови мехове, че не се слага нова кръпка на стара дреха. И затова това е примера, че за да може Святия Дух да дойде в един човек, да приеме Святия Дух, той трябва да бъде ново създание. Да бъде ново творение, за което Йоан, ще стигнем до апостол Йоан, всеки трябва да се роди отново. Да се роди от вода и дух. Да се роди от Божието Слово. Да се ново роди, да стане ново творение. И тогава новото учение ще дойде в него и ще живее в него чрез Святия Божий Дух. И този човек ще може да носи новото учение в сърцето си и да го разпространява. И който е пил от старото вино, казва: старото вино е по-добро от новото вино. Който е пил, който е научен, който е учил учението на фарисеите, учението на садокеите, той счита, че техното учение е по-добро. Така, който е учил на марксизъм-ленинизъм, той счита, че марксизъм-ленинизъма е по-добро от християнството. И за това по-трудно
по-трудно приема, трябва да стане нещо, за да го приеме. Така както стана с Стоянка Карушкова, която беше приела това учение на марксизма, ленинизма и преследваше християните в Стара Загора, проповядваше атеизъм, но се разболя от рак на плешката и не помня коя плешка беше, излезна голяма буца, рак. И тя разбра, че си отива. И отива при братя и сестри да се молят за нея, но те казват, а, не може да се молим, ти си комунистка, ти преследваш църквата, ти си дошла сигурно да ни баламосваш. И накрая отива в лозята там при един брат, един дядо и му казва, изплакала, умирам, че се помолиш ли за мене? И той брат казал, ще се помоля, ама трябва да се откажеш от комунизъм. Вие си казват, е, какво толкова, па да се откаже, нали? Обаче аз ви казвам, едно момиче умираше, Светлана. И е, тук в този салон се дадоха две видения. Бабата и майката да се откажат от комунизма. И Светлана ще бъде втори път и церена. А това дете беше и церено от болест, която никой от тая болест не е бил и церен. Това е мнението на 24 души професори в България. На 24 души професори. А тя беше и церена. Но се разболя, когато тя беше ученичка, 9-ти клас, когато беше болна. Покрай цари, живя, завърши си висше образование, на 29 години отново се разболя. Дойдоха тук баща и майка и баба и молихме се и Господ каза, бабата и майката да се откажат от комунизъм. Тогава ще бъде изцерена втори път. Отидах, казах им, те казах, нашия живот, нашата младост е преминала с комунизма. Не можем да се откажем. И аз ти тръгвам. И Светлана казва на майка си, майко, настигни Чичо Пешо и му кажи, че се отказваш от този комунизъм, защото усещам, че силите ме напускат и аз ще умра. Тя не ме настигна, не се отказа и сутринта Светлана почина. За вас, които не сте пили от това старо комунистическо вино, е много лесно. Така, бе, какво толкова, бе? Абе, отречи се, бе. Обаче за оня, който е пил от това вино, му е много трудно. Който младостта му е преминала в този живот. Много му е трудно. Много е трудно. И не може да се откаже от това старо вино. Но има и такива, като Стоянка Карушкова, които се отказаха. Тя се отказва пред този наш брат, възрастен и казва, отричам се, само и само Господа ми цари. И отива си дома, сутринта става, мъжа и казва, свали си нощницата. Защо? Сигурно рака там е избил гной сигурно, и цапал нощта, и той фанал така и я скъсал, и казал, рака го няма, рака го няма. И тя почна да проповядва, отказа се от старото вино. Чочо Луя вика в партията и казва, Стоянке, чувам за тебе това и това, станал си християнка. Да, защото станах християнка. Ти си полудяла. От тая вечер почвам да се моля и ти да полудееш като ме. Заблудени сме, лъгали са ни, цел живот са ни лъгали, че нема Господ. Има Господ, има Господ. Сам. Бехме при сестра Блага. Член ли си на партията? Член съм на партията. Можеш ли да се откажеш от партията, за да ти цари Господ? Мога, ето го Димчо е свидетел. Двамата сме свидетели.
мога да се откажа. От всичко се отказвам. Само тия страшни болки да се махнат от мене. Ужас! Отказвам се от партията. И Димчо беше зад мене. Брат Петре, усещаш ли нещо става в стаята, бе? Някаква сила, някакъв огън идва из стаята. Усещам. И тя на кревата. И аз усещам. Влиза нещо през врата ми в тялото ми. Така ли? Ставай. Не сме се молили. Само каза, отричам се. Отричам се. Не сме се молили. Ставай. Не мога. Ставай. Фанаха за ръката и викама. Кревата беше малко по-високо от нормалните кревати. Не знам защо така. Ставай. Тя стара до леглото, обаче не може да пази ръбно. Тя не е ставала доста време. И търгна да обикаля и стая. Мога. Тя може. Другите не могат и губят. Ето, виждате ли колко е малко? Ако майката и бабата на Светлана бека казали, можем, отричаме се от партията, Светлана ще да бъде между нас. Ще да бъде между нас. Тя си премина, но аз я сънувах с нежно бели дрехи стои. Един балкон и казва, Чичо Пешо, кажи на майка ми и баба ми да внимават, да внимават. И аз отивам да им кажа. И те казват, идва тук една сестра, дошла една сестра, вярваш. И донесе един картон, сложи го на масата и почна вика да драще нещо. Да драще, драще с една химикалка, дръцка, дръцка, дръцка и се вгледа после. Ау, тук на вас ви е направено магия. Светлана не е умряла от бъбречна недостатъчност, тя умряла, вика, от магията. Сега ще разтурим магията. Вземете едно яйце и го заровете в гроба на Светлана, там където се намира горе-долу сърцето и там да стои 48 часа това яйце и го донесете. И ние отидахме, сложихме яйцето, тя взема яйцето, чупи яйцето и каза, магията е разтурена, сега Наташа е сестра на Светлана, сега ще забремене и Наташа ще се прероди в дете на Светлана, ще се прероди в дете на Наташа. Ама вие християнини сте ви, ма християни. Ма как може да вярвате в прераждане? Ма ти вика, не вярваш ли брат Петър прераждане? Ма как ще вярваме, това е лъжа, бе. Вие разбирате ли колко лъжата е навлезнала в живота на българите? Колко е навлезнала в живота на българите? Брат Борис, Борката от 50-та църква, дяконо 50-та църква, брат Петре, да отидеме да се молим за две сестри, две рождени сестри. Са много тежко болни. През нощта аз сънувам, че влизам в техната. Некъде живееха точно около Солонска. Тук е, тук надолу некъде живееха. Около Солонска беше. И сънувам, че къщата е пълна със сажди. Понеже Дим, той Панчо имаше видение за Иванка, че къщата е пълна със сажди. Панчо, помниш ли? Некви сажди. Не помня. Във вторник беше, Панчо нямаше тогава. Кой беше? Във вторник беше, него го нямаше. Във вторник? Да. Да, него го нямаше. Сажди. И аз отивам там. И те казаха, ние сме от Пловдив, от 50-ната евангелска църква, вярваме във Бога, приехме кръщението със Святия Дух, кръстени сме, новородени сме, кръстени със Святия Дух. Техният баща ли пил нещо и атак на Славчо Търнски, нещо от партията, почнахме да говорим,
Викам, а ти, а членове ли сте на партия? А, не, не, не приема. Вика, ние станахме християни и не приема. И нещо стана въпрос за преражданите. А, брат Петър, ти не вярваш ли преражда? Ма какво прераждане бе? Вие, нали има новорождение? Нема прераждане. Какво? Ти не вярваш прераждане? Ми вика, не вярвам. О, нема нужда да се моли за нас. Викам, Борка, къде си ми довел? Бе? Къде си ми довел при тия? А си ходят редовно на Бачо Киро и си верват в прераждане. И си вярват, че като умрат, се преродят в принцеси. Нали, ще станат принцеси или царици или нещо такова. Какво е това? Лъжа. Лъжата се шири между нас, между... Сега ние говорихме за това. Брат Петре, извинявай, за една секунда ще ти се обада. Не го казвай секунда, защото няма да се обадиш след една минута. Ама след една минута ще... Ама не го казвай след една минута, че няма да се обадиш след една минута, бе човек. Ето, в тия малки неща ние си вървим и си... И сме си и си плуваме в лъжи. Гледаме телевизията и там лъжат колко си искат. Това ще стане, това ще стане и то не стане. И то не стане. Кой лъже? Ми, тия, които искат да вземат властта, да се качат отгоре. Обещават, обещават. Казвам ви го. Иван Дончев се казваше. Полковник Иван Дончев, Петре. Решили сме да те издигнеме от партията, да станеш кмет на Долно Камарци. Ще се явиш като независим. Ние ще гласуваме за тебе, те цялото село те уважават. Ти си там настоятел на църквата, ще гласуват за тебе. Бай, Иване, какво трябва да правя, за да ме изберат? Ще обещаваш. Какво? Всичко. Ма как всичко? Абе, какво ти дойде в главата, обещаваш? Ама това е лъжа, бе, как ще обещавам? И утре като не го изпълна. И Чичо ми дойде и вика, Петре, ти обеща да асфалтираш тук улицата покрай мене. Защо не асфалтираш? И какво да правя тук? А не се ли сещаш, бе? Ама как да се сета, бе, Иване? Какво да правя? Абе, пак обещаваш, бе. Абе, обещаваш. Сега няма пари. И сега ги гледам тук по телевизията. Некои кметове. Ами няма пари, какво да правим сега? Като има пари, ще оправим улиците. Като дойдат пари, ще оправим канализацията. Ама преди да станете кмет, кметици, една кметица оня ден, гледам вики кметове, тая лъжа, както Иван ми казваше, яд да лъжа. По инструкция. Ще оправим канализацията, ще оправим улиците. Само гласувайте за мен и народа гласува. И после, ама какво стана с кана? Еми нема пари. Нема пари. А ти обещания какво са? Лъжи. И народа се учи да лъжи. И се учи да слуша лъжи. Не помня дали беше това племе Лив, когато беха президентските избори и една жена му каза: Господин Плевелиев, моля ви се, излъжете това български народ с едно обещание, защото искаме вие да сте ни президент. И как ще излъжаме? Не може да лъжи. Не излъжиш ли, вика, няма да те изберат. Излъжете го това народ, бе. Излъжете го една лъжа. Обещайте му и това глупав народ ще гласува за вас. И не го избрах. Как ще лъжа, бе? Не трябва да... Ама щом не можеш да лъжиш, няма да станеш президент. Няма да станеш. Разбирате ли? Ние християните трябва много да внимаваме, защото баща на лъжата е дявола. И една лъжа, друга лъжа, една сестра, молим се за нея, и некои каза, некои откровени, много лъжи. И така, какво? Аз да лъжа? Ами вика, малки лъжи лъжиш, не той, който каза видението. А, да, да. Аз вика, обичам малките лъжички. Малките лъжички, с които пързалям колешките си. Пързола ги нещо там, нали ги прата за зеленка и веренка.
Като ги патиш за зелен хайвер, ти се пише лъжа и дявола лека по лека те прилича към тебе. Онзи ден чух някой проповядваше по... Не знам от коя, мисля, че тая православната телевизия. Търсете истината. Дръжте се за истината. Хванете ли се за истината, истината ще ви заведе при живота. А живота ще ви покаже пътя към спасение. Истинският живот. Истината ще ви заведе при истинския живот в Христа Исус. А истинският живот ще ви покаже пътя към вечността. Дръжте се за истината. И не дейте да си мислите, е, голема работа, е, една бела лъжа. Една бела лъжа. Добре, облеко се, извинявайте. Ако имате въпроси към прочетената пета глава от Лука, казвайте, или пък имате някакво друго мнение по тия въпроси, може да си изказвате, може да кажете свидетелство, защото ето, молиме се, кажи брат. Миналия път, като се причисти баща ми с панелката, като се помоли брат Петре и сатурацията му спря да пада надолу. Кое почва да пада? Сатурацията, сатурация, дишането. Дишане. Кислорода. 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 Да си държи едно ниво. Добро ниво. Да, едно ниво. Да. След като облече панелката. И се причисти. Обаче, и се причисти. Сега, а той се съпротивляваш. Сега обаче пък дига малко температура към 37. Сега пък след това почта пак малко да вдига, да. Аспарин, пак ще се молиме, пак на дрешката. Разбирате ли? Свидетелство, чудо е това. Вярвайте, вярвайте. Тия дрешки не са само дрешки да отбиеме номера. Тия дрешки носят помазани. Значи преди около месец някъде връщах се от едно място и пред мина покрай мен една монахиня, която беше нападната от куче. Аз по принцип от малък имах някакъв страх от кучета, обаче този път нещо реших и казах в името на Господа Исуса Христа, отмести се, нали, на кучето, и то два пъти се покори. Два пъти нападна жената и два пъти се покори, нали, на Господ да бъде слав. И по-късно в тая седмица пък имах очестен пулс, но ми мина, нали, благодаря на Бога. Нали, слава да бъде на Бога. А между другото видях сестра Вяра сега тая вечер на Томи Караколев, лелета, и тя предложи, нали, да се молим за нея. Проблем с щитовината ще взема там в резултат на лекарство. И за още укрепва. Вяра, коя беше? За коя беше? На Томи Караколев, лелета. А, лелета, сестра Вяра, да. Вяра, да. На Томи Караколев. Нали, познавате? Сестра Вяра и до чем долу на боли. Брат Христо казва. Условно нямам. Искам да питам тия хора, християни, протестанци главно, какво лошо виждат в католиците. Те всеки едно възпознание ти знае, че си има отклонение. Защо, брат Бобо, царство му небесно, какво лошо виждат в католиците? Защо са против католиците? Защо са повече от тях? Ама не ги познават за това. Сега, с нощи бех при сестра ми, и една сестричка и е занесла някаква книга, в която пишат против католиците. И сестра ми вика, тази книга ти я подарявам на тебе. Аз не искам да се занимавам с католиците. Какво да правим с тази книга? Католиците били виновни, църквата да се раздели. Сега тази сестра миналата неделя, как се казваше, донеси тук една книга, църквата, Европа, разсечена там, и виновни са католиците, една книга. Но, викам, не мога да се занимавам с тия книги, какво ще спечелиш, като се настроиш сега против половината Европа? Какво ще спечелиш от тая книга? Ама те са разделени църва. Ама това твоя работа ли? Ти вярвате ли, че Бог ще отсече и в тази книга, дето сестра ми я даде с нощи,
латинците са виновни църквата да бъде раздадена, те са отхвърлени, нито един латинец няма да влезе в небесното царство. Така ли? Вие вярвате ли, че нито един италианец, нито един французин няма да влезе в небесното царство? Това не е верно. Това е лъжа. Ето лъжите. Кой ги разпространява? Но от църквата излизат. Нито един латинец няма да влезе в небесното царство. Като бех в Кипър, ми дадоха една книга, кой беше това светия, който е бил в Кипър, светец, който Бог го употребявал. Хората го почитат в Кипър. Обаче там някой написал една книга и аз чета, хубави, нали, и царения, чудеса, знамения. И по-натам, как се казваше, не помня как беше този светия, този светец вземал една факла и там в Кипър имало италиански кораби и италианска, някаква италианска част, където имало горивата и били там на италианците. И тоя светия отишъл се с една факла, запалял там базата на италианците, изгорял и базата, запалил се и кораба, и някой адмирал, и италианците, тия католиците, загинали. И вика ми, това вярвате ли? Може ли един светия да вземе една факла и да отиде да запали корабите на католиците? Това е лъжа, бе, хора. Вие разбирате ли лъжите как се пръскат между нас? И защо е геройство това? И какво е геройство това да запалиш да загине тоя адмирал, италянеца и другите му войници да загинат? Ми същото е сега да запалиме Украина и да изгориме, защото те не искат. Нали, не искат да признаят нещо там. Кое не знам, кой не иска да признаят. Кажи, брат ти. Мога вам това за Украина. Моля. Ти, ти ми подсети. Само папата се моля за мир в Украина, ни православни, ни протестанти, някоя една молитичка не е предадена. Не е предадена за... Защо? Сега, и това нещо. Е, там има книжки, брошурки на Енчо Тодоров. Искам да ме чуе брат Енчо Тодоров, защото аз го познавам от младеж, от дете. Той тук учеше в София. И заедно ходихме на Бачо Киро на църква. И той ме познава. В тия брошури има лъжи, опашати лъжи. Опашати лъжи. Папата не знам кой бил, не знам какъв бил, и това бил папа Франциск, който бил последния папа, щел да бъде, и след това щел да има, какво беше там, голямата скърб. От 2025 година започва голямата скърб. Чуй ме, Енчо, това е лъжа. И това за папата, дето пишете, е лъжа. Не дейте разнася лъжи, бе, хора. Ма не дейте ги разнася тия работи. Щом пишат в едно брошура ли, книга ли, омраза срещу православни, свърлия в огъня. Омраза срещу католици, свърлия в огъня. Омраза срещу 50-ти, свърлия ги. Махай го. За какво сме призвани ние? Да разнасяме омраза между християните? Кой е този дух, който разнася омраза между християни? Едни християни са стигнали до тука, другите стигнали по-натам. Но тия, които пишат сега, ние ги слушам, ги по интернет там. Баптистки проповедници, ако кръстени със Святия Дух говори на непознат език, и то непознат език е говорим, говорим език, това може да е от Святия Дух. Но ако не говорим, то не е от Святия Дух. То е от дяволство. От дявола ли? Не. И втори стих на 14 глава от 1 Коринтин ти пише: когато някой говори на непознат език, никой не го разбира.
Какво говори това пастир? Какво говори, кажете ми? Еми лъжа. Говори лъжа. Библията казва, че никой не го разбира. А той казва, ако се разбира, кога ще се разбира? Когато е учил френска филология, нали, тогава ще се разбира. Ама когато не е учил и не знае френски, как ще се разбира? Това не е верно. Защо? Защото не познават писанието. Не познават писанието. Където са двама и трима събрани в моето име, аз съм там. Където са събрани двама на Александър Невски, той е там. Там е. А, не, в Александър Невски Господ го няма. Така ли? Само при тебе е Господ. Аз знам, че е там и не само той, ами един грамаден ангел с един толков меч и меча гори като оксижен. И стои там на вратата на Александър Невски. Стои на вратата на Александър Невски. И аз като минавам, той ми казва на мене, ти защо казваш, че богослужение е извършено в православната църква е празна работа? И меча му над главата. А аз го помислих това. Само го помислих, не съм го изговорил. И вие, които говорите, че православната църква е празна работа, меча е над главите ви. И вие, които говорите в конгрешанската проповеди и молитвите за празна работа, меча на Господ е над главите ви. Кой ви дава това право? Исус казва на всеко място, където двама и трима са събрани, аз съм там. А ти каза, не, Исус там го нема. И тук го нема и тук. Само е при нас. Само тук при нас. А защо ме обвиняват, че съм католик? Защото живяха при мене католици. Когато напуснах завода и останах без работа, и когато един от директорите, техническият директор ми каза, ще обикажеш като гладно куче оградата на завода, но такава характеристика ще ти дадем, че и в Кремиковци да не те приемат на работа. И аз отидах на Възраждане, един младеж ме попита, а квартиранти ли търсте? Викам, да, ми да тръгваме. И качихме се в една кола и те заговориха на испански. И аз казвам, ама вие не сте българи? Да, не сме българи. Вика, тук сме специализанти, сме пратени. Ма няма значение. Ама викам, аз не знам дали мога да приемам. Може, викам, ние се проверим. Отиваме ние, колко искаш, 30 лева на човек. Само 30 лева на човек, аз си плащам консумативи и другото, всичко аз си плащам. Аз си направих двама души по 30 лева, 60 лева ще ми стигат за яден. Защото тогава 5 лева, с 5 лева човек можеше да изкара деня. По-скромничко, с 5 лева. Нали? И така дойдоха те. И след няколко дни се извикаха в Държавна сигурност. Ти си приел квартиранти, вика чужденци. Да, приел съм. Обаче и тех, нали, аз с тех отидах, но те говорят и на английски и вземах с мене Руми, моята племеничка, за да ми превежда. Отиваме там и той служител. Немаш право да приемаш квартиранти чужденци. И викам, кажа им на тях. И пошахме да говориме. Роми се обади там. И се оказа, че имам право да приемам чужденци. Но плана им е бил там да ме изолират мене и да ми пратят техни мекерета за, нали, за квартиранти. И тия хора, като влезнаха в апартамента ми и се огледаха и гледат икони. Сега иконите нямало значение. И тая Мириам казва, ма има ли в България християни?
Викам, има, аз съм християнин. Ама сигурно ли си християнин? Сигурно. Аз съм християнин. Ами събраха ни, вика тук, мексиканците в хотел Шератон, дадах един голем бенкет. И вашите, вика, другари тук ни казаха, че проблема с религиозните предразсъдъци в България е решен. България няма нито един християнин. Ама вика, вашите, вика, управници много лъжат. Еми лъжат, вика. Лъжат. Аз като търнах, вика, вика, моя брат, вика, е офицер в Мексико. В Мексико. И той ми каза, отивате в България, но да знаете, че управниците на България много лъжат. И аз му казах, много. Ти понеже си офицер, вика, и мразиш комунистите, и сега те много лъжат. Еми, вика, и сега какво се оказа, че брат ми е прав. Немало нито един християнин в България. И той и така казала на мъжа си, Андрес, давай да бягаме в Румъния. Аз съм чувала, че в Румъния има християни. Има християни. И идваме на квартира на дома на християни. Търгвайте с мене. Айде в Александър Невски, айде на Бачо Киров, айде в Доктор Лонг, айде в Света София, айде в католическата църква, айде в другата католическа. Леле, как лъжат вашите управници. Как лъжат? Ама може ли да се скрие това? Ама не може ли да се скрие, нали те утре ще излезнат, че живеят тук 3-4 години специализанти, нали ще видят Александър Невски, нали ще видят други църкви. Проблема с религията в България е решен. В България няма нито един християнин. Иска им се да е така, ама не е така. Ма не е така. Защото може би една тайна издавам ден, защото попитах генерал Михов, има ли лейци, които да вярват в Бога? 70% от лейците вярват в Бога. Това е моите информации. 70% от българските лейци вярват в Бога. И отидахме при един генерал от авиацията с Димитър Куличев, детето му 12 годишен болен от левкемия, и го попитах, вярвате ли Бога? Да, вярвам. Аз съм генерал. Но когато се качих на самолета в Досо, за да излета за първ път, се помолих. Господи, помогни да излета, да лета и да каста жив и здрав на земя. Сега съм генерал. Качал ли се на самолета да лета? Господи, помогни ми да излета, да лета и да каста жив и здрав на земя. И Господ ме е опазил. И Господ ме е опазил. Няма нито един българин християнин. Какво е това? Лъжи. Лъжи. И тия лъжи се разнасят из Европа. Българите са диваци, българите са аборигени. Българите и като дойдат други си мислят, че ние сме тоя. Брат Томи, баща му го срещнали некъде пред НДК, някои американци и почнали да му проповядат. И той. А аз се маха от тук, вика, бе. Американци. Америка не е съществувала, когато имало църква в България, когато има християни в България. Ти ли си дошъл от Америка тук да ме учиш да вярвам в Бога? Но той дойде у нас и казвам, ти ли учиш Томи да вярва в Бога? Викам, аз тебе моля ли да те накарам на сила да повярвам? Никога! Никога, ама после повярвам. Той някакъв офицер е бил. Офицер ли е бил той? Офицер. Офицер. Ама повярва. И затова аз съм сигурен, че те, които казват, никога няма да повярвам. Господ така ги фане. Оня ден един свещеник. Една много хубава книга, ако може да си я намерите, даже може да си я напишете, да я четете. Защо станах свещеник? И го пита този свещеник и той казва, аз заявих, вика, не знам кога е било, нали, до 2000-та година в България няма да има нито един поп. Това съм го направил, аз съм го заявил пред някаква
някаква информация пред медиите. И Карамара вика, и аз станах поп. Господ ме е чул, вика, и като ме подгони, и сега съм поп. Станах поп. Ето. Така, какво е казал? Една лъжа е казал. 2000-та година България няма да има. Църквите, вика, ще бъдат археологически паметници и никой няма да вярва. Ма не е така. Защо? Защото Господ ни обещал. Портите, адови, няма да надделеят на църквата. Каквото и да правите, господа атеисти и антихристи, няма да успеете. Няма да успеете. Църквата ще просъществува. Така, друг някой да прослави. Може, Може, Панчо, кажи какво и живя в Израел. И пожелавам на всички вие да отидете, да се разходите до Израел, да видите Битлеем, да видите Голгота, да видите Йерусалим, че това, което чете в Библията, а го има, не е измислено. Само искам да кажа нещо. Кажи. Че евреите почитат и православната, и католическата църква. Водеха ни паралелно и в православни, и в католически храмове. Католически храмове има повече, отколкото в България. Поне в София са два, доколкото знам, но въобще една дума не чух против католици. За православни въобще не говорим, не? Но, така че, благодаря на Бога. Пътуването беше невероятно. Просто такава организация, такова нещо, тази фирма, наистина са християни. И така го бяха направили, че за 7 дни видяхме това, което може да се види за 14 дена. Ще ви кажа, че до 3 през нощта, преди да летиме сутринта в 9 часа, бяхме в храма Христос Спасител. Имаше служба, понеже нали, в Израел деня започва от вечерта на предишния ден. И имаше служба с Господна трапеза. И до 3 часа, 2.30-3 часа пред нощта. И беше прекрасно. Да не ви казвам, че самолетите, които излетяхме до Израел и обратно, не трепнаха изобщо. Друга марка бяха Airbus-и, но на първия самолет на отиване чух, че е българин пилота, на втория самолет не разбрах. Обаче толкова силно, толкова добро каране, ама как не трепнаха, бе? А на отиване правиха противообледенителни мероприятия, защото тук в България беше студен. Но явно Бог си върши работата. Аз се молих, Бог действаше. Навсякъде ни посрещаха изключително радушно. Имахме среща с патриарха на Йерусалим и с митрополита на Назарет. И каквото можахме да видиме, навсякъде всичко беше чудесно, прекрасно. Хората си поддържат местата, на които Христос е пребивавал, и подробно ни обясняваха какво се е случило, как се е случило. Навсякъде, където ходихме на места, в които е имало събития, в които ги пише в Библията, се четеше, имаше свещеници, имаше владика на 80 години в нашата група. Имаше няколко свещеници, единия свещеник. Накрая в рейса си говорихме, като кацнахме на Софийското летище, че работи в Свети Александър Невски. Приеха мирния договор. Казаха, че ще го прочитат и ще го приемат. И други хора имаше. Бог така ме употреби, че хора, които явно имат някакви болешки, го приеха и вика, приемаме го, ще го прочетеме. На които можах да кажа, казах. И даже мисля да отида в фирмата и да им занеса мирни договори, да раздават какво пречи. Не е проблем. Съветвам ви, отидете в Израел. Отидете в Израел, защото е много... Ако даваш по 2000 лева, веднага ще тръгнат. Добре, аз казвам.
Аз събирах първия път 11 години, за да отидат 19 години в Израел. 11 години. Просто е изключително благословение, още като кацнеш на летището в Тел-Авив, се облива една благодат, едно чудо просто се случва. Буквално летиш. И това, което виждаш, то просто ти влиза в ума и съзнанието и се благославя. Навсякъде, значи пътувахме столицата на Йордания, Аман, е като европейски град. В Аман минахме през местообитанието на Набатейците, там е един каньон. Ама не мога да ви опиша какви картини, какво чудо. Направо чудо и Набатейците какви неща са направили. Град Петра е един разкошен град. Но най-тежката пустиня е Йорданската, много тежка пустиня, но професионалисти, шофьори, как караха и рейсовете какви бяха, какви пътища има в Израел, в Йордания може би да са малко, по-скоро от пътя през пустинята беше труден, но въпреки всичко вършат ти работата професионалисти. Значи, водача ни беше палестинец, завършил в България, арабин. Даже тази Катерина, която беше от България, доцентката, каза, че евреите не се отнасят с особено съвестно и те си взимат палестинци. А този палестинец беше изключително посветен човек. Добро семейство. Навсякъде обясняваха и се стараеха максимално да ни задоволят интерес. Снимахме се групата на много места и важното е, че хората, които бяха в групата, бяхме по-малка група, 31 човека, и хората живо се интересуваха, ходеха и правеха снимки и различни неща, които ги интересуваха, и това трябва да показва, че има вярващи хора. Не са отишли просто е така за разнообразие. Така ми се струва. И си говорехме помежду там с някои, те бяха и от провинцията, не само от София, че така има интерес. Има интерес и се слуша. Бяхме и в Христос Спасител храма, в Рождество Христово в Витлеем, отвориха църквата само за нас. Значи те си беха записвали часове, кога на време да отидат, точно да отидат. Митрополита на Назарет толкова радушно ни прие и ни каза, вика, това е събитие във вашия живот, да се видиме тук и да си говориме. И християнството насърчи ни да разпространяваме християнството навсякъде, където отидем. Също и патриарха на Йерусалим подари ни позлатена малка икона на девата с младенеца. И си говорихме, просто имаше преводачи там от свещениците, имаше преводачи, които ни превеждаха. Всички бяха така изключително положително настроени. Явно имаме так, където християнската вяра се почита, уважава. Специално тия свещеници и с тия, които се срещахме, бяха посветени. Предупредиха ни да внимаваме с снимането, ама според мен никъде нямахме проблем с навсякъде, където отидахме. Ето аз събота през нощта, също неделя, да, неделя сутринта си снимах вътре, обиколих целия храм с Христос Спасител и снимах, защото трябваше да се видят. Аз съм ходил предишния път, 4 пъти влизах, сега пак 2 пъти поне влязахме, обиколихме, влязахме в Кувуклията. Така бяха настроили нещата, че влязахме, аз мислих, че Кувуклията е някаква тъмна дупка и нищо. Напротив, Кувуклията е цялата измита отвънка, изчистена,
И вътре в самата, където е гроба Господен, има свещници, има икони, осветено е, всичко е светло и е прекрасно. Как успяхме, аз бях много скептичен, обаче като и я, минахме буквално като реактивен самолет. И влязахме, богослужението, последното беше разкошно. Групи хора, които ги водят свещеници, минава богослужението, после им раздават Господна трапеза и така пеят, славят Бога. Прекрасно богослужение. Там влизат 14 000 души, между другото. На падането на благодатния огън влизат 14 000 души. За съжаление, нашия храм го няма вече. Не е български храм. Купил ли го е някой? Какво е преди имало български храм? Сега има арменски храм, гръцки храм, други храмове. Видяхме камъка на Голгота и в долната част, и в горната част. Въобще, къде са задържали престъпници, показаха ни и други. Просто има огромно, огромно знание, може да се придобие там. Като си чел Библията, още повече неща можеш да научиш. Освен това, искам да ви кажа, че сигурността е на топ ниво. Значи, не може да прехръкне емигрант. Дават ни се входна лична карта, изходна. Дори в палестинската автономия, където ходихме, също ни дадаха лична карта. Значи в някои хотели дори минахме през рентген. Значи, за да минеме от Израел в Йордания, не знам колко пъти ни провериха, какво направиха, паспорти, багажи, всичко. Проверяват изключително стриктни са. Момчетата служат 3 години в Израел, момичетата година и половина. И просто е изрядно. Сигурността е на изключително ниво, независимо, че има сблъсъци между палестинци и евреи. Но казва, всичко сме ви дали, всичко сме им дали. И земя, и работа, и възможности, и всичко. Но те, даже когато бяхме в Джанин, бяха станали някакви престрелки, бяха убили 2 или 3 жени. Този палестинския лагер Джанин. Нещо беше станало. И така. Добре. Мога много да разправям, но е хубаво да се види с очи. Хубаво е да се види с очи и така. Благословете, благословени да имате, който има възможност, който няма, има филми, има други неща. Брат, предупредиха ли ви, че... Какво? Предупредиха ли ви, във вашата група, ако има евреин, да не влиза в палестинската автономия? Защото... Да, казаха, че териториите са строго определени. И в Витлеем, например, може да влизат евреи само ако имат специални права. Примерно екскурзовод може да влезе в Витлеем, но иначе Витлеем е изключителна територия на палестинците. Както и на други места, но примерно... Като нас така ни казаха, ако има между вас евреи, да не влиза в палестинската автономия, защото не отговаряме за живота му. Ако имаме до ваше време, защото... Те явно бяха го проверили това нещо и нямаше време. И нямаше време. Но, да, но има смесени територии, в които може да влязат палестинци и евреи. Има само такава като Витлеем, в която влизат палестинци. Или може би някакъв обслужващ персонал, ако са евреи и трябва да обслужват. Но добре, наистина пак. Има такива територии, това е от съображение за сигурност. Добре, пожелаваме ви всички да отидете да видите Израел, да видите Палестина, да видите Йордания Израел. Също е много хубава държава и заслужава да си. Абе, Йордания не е в желание да я виждам. Обе, къде си Стара Мария? Прекъснаха те, ти говориш за дрехите и някой те прекъсна, какво е... Не, за дрехите... Ясен? Не ясен. Веско каза, че негова дреха на баща му сме я занесли. Той беше много зле, много тежко състояние. И след като е
приел дрехата и след като е приел и причастието, се подобри. Се е подобрил нещата. И аз ви казвам за дрехите, че имайте вяра. Имайте вяра, че тия дрехи са осветени. Ние се молим, Господи, освети тая дреха. И когато я приемеш, искам да ви кажа за един по-специален случай. Един свещеник заминава на екскурзия в Израел. Има в селото тежко болен човек. И болния му казва, отива при него и казва, ще ти донеса от Израел масло или нещо. Той казал, не, не искам масло. Искам да ми донесеш една треска от Христовия кръст. Обаче такава треска нема, там кръста го нема. И той се чуди, връща се и се чуди какво да прави. Сега този човек болния ще му каже, донеси ли ми треската. И той отрезал една треска от моста, през който минавал, от такава, нали, мал мощ, отрезал една треска, свещеника. И се помоли, казал, освети тая треска, Господи. Освети тая треска да бъде изцелен този тежко болен човек. И му носи треската, донесе ли ми треска, донесе тето ти треската. И той взима тая треска, отива си свещеник и в неделя пристига на църква. Какво са наве? Ами благодаря ти за треската от Христовия кръст. Вземах една паница вода, сложих треската във водата и казах, благодаря ти, Господи, че ти си умрял на Голгота на кръста и си осветил дървото, освети и тая вода, освети тая вода. И като пия от нея, тая тежка болест да се махне от мен. Пих, вика, от водата и усетих, че Бог ми изцели. Благодаря ти, Отче, че ми донесе треска от Голгофския кръст. Вярата, сестро. Същото е и с дрехите. Приемете го с вяра. Ние се молим и тия дрехи да бъдат осветени. Приемете го с вяра. Ако мислиш на себе си, айде да опитам и аз, нали, да сложа там една дреха. Нема да стане. Нема да стане. Трябва да се приеме с вяра. Некой дигаше още. Лора. Благодаря на Бога за Негата милост и грижа, че не ми остава в беда и да се молим за мен и майка ми. Некъв документ. За мен и майка ми да се помоля. За теб и за майка? Да. Добре. Друг има ли? Некой дигаш още ръце. Кажи, Мартин. Аз искам да благодаря на Господ, че ме опази от много сериозни травми, пак отново при нападение от куче, което каза брат Яси, и мен също ме нападна куче. Чуваш ли напред, Петре? Не, по-напред. Не, чувам те. И когато казах, Господи, помилвай ме, кучето си замина. Тръгна си, щеше да ме скочи и да ме хапи по гърлото, най-вероятно. И искам да се помолим за мен, Бог да ме опази от всяко демонично нападение. Амин. Казвай, брат Христо. Сестра Таня Дойчинова, дойде ли? Няма. Кой? Сестра Таня Дойчинова. Таня Дойчинова, има ли такава? Така пише. Има, но я няма. Тя ми пише така. Не мога да се свържа с брат Петър. Моля те, предай му молителите списъци да промени молитвата за Стоян и Даниел. Слава на Бога, те са добре и ако желая да ги включи за защита и задумяване. Това е нейната молба. Те са включени в този списък, ама постоянно се обаждат брати и сестри, които се молиме за тях. А включете и моите деца, включете и моя баща, включете и той. Сега са 350 и ще станат 1000 души и ние ще стоиме тук. Ние се молиме за Таня и дома й, и чадата й, край. За Цецка и дома и чадата й. Молиме, да, и за Иво. Кой? За Иво? За Иво е добре. Иво е много по-тежък случай, отколко са Стоян и Даниил. Да, сега да. Даниил ходихме, той поддържа там сега братята руснаци, не може да ги поддържам. Не може. Може да ги поддържаме, да ги обичаме руснаците. Но тези руснаци, които са влезнали в Украина, не могат да им ръкопляскат. Ама те влезнали там, за да хванат
фашистите. Дали са влезнали? Защото вчера казаха, че са ударили една, ударили са една болница. Техните ракети са ударили болницата и вътре болните. Фашистите ли гонат в болница? Освен това, стрелят по църкви. И те знаят. Знаете ли защо стрелят по църкви? Защото пък румънците, тия украинци се крият в църквите, като считат, че те няма да ударят църквата. Това е във всяка война, много хора бягат в църквата, като очакват, че няма да стрелят по църквата. А това не е една, ние не можем да оправдаваме тия. Ние ни те, ни другите. Не можем да взимаме страна на страна на убийци. Защото ставаме съучастници, разберете го. Не може, Исус е казал, мир ви оставям, мир ви давам. Царете и управниците мислят за войни. Това са думи на Исус. Царете и управниците мислят за войни. Това Господ не го иска, тия войни. Превантивна атомна бомба сега ще ли да хвърлят? Превантивна. Кова е тази превантивна? Знаете ли какво означава това? Това, което аз видях. Че от Румъния натам всичко запустява. Всичко се превръща в до Китай. Всичко се превръща в пустиня. Ужас ме изпълни. Ужас ме изпълни през нощта, когато видях тая картина. Нали, в небето съм и отгоре виждам. От Дунава натам всичко е пустиня. Ще се избият едни други. Сега те си мислят, че ако Русия хвърли атомна бомба, Украина също има атомни бомби. И тя ще хвърли. И тогава? И какво? И кой е по-голям тогава? Кой е по-голям? Моля ви се, не заставайте на страната на тия военолюбци, тия герои и така нататък. Герои. Нали? Моля ви се, прав е брат Христос. Да се молиме да спре това безумие. Горбачов го каза. Попитаха Горбачов на 90 и колко години и каза, спрете това безумие. Спрете това безумие. Избиват се едни и други. Избиват се руснаци, избиват се, нали, показаха ги с нощели оная вечер ковчези с загинали руснаци и там ги погребават с големи почести. Загинали украинци с големи почести. Какво е това? Това е безумие. Нема ли да отговарят тия? Ама ние искаме да... какво казва това? Глухов ли беше автора на... Когато един организъм има орган болен от неизлечима болест, се намира, се налага ампутация. И затова, когато един гражданин на обществото е непоправим, трябва да се ликвидира. Така ли? Ако е сина му, ако е дъщеря му, да я ликвидираме. Трябва да се ампутира. Знаеш ли защо Путин е завладил Запорожската атомна централа? Защото в реакторите може да се произведе плутони и за атомна бомба. Абе, Панчо, тая информация я кажи на децата, не на нас. Защо Путин е завладел Запорожската АТО и защо е влезнал в Украина? Защото украинците ще ли да произведат плутони и ще ли да направят атомна бомба? Това е? Ама ти вярваш ли го това? Абе, глупости! 5-6 атомни централи има. Ама това са работи, за да има нужите. Търсят се най-различни поводи да се обясни, що са в чуждата. Ама разбира се, че ще търсят начин да се обяснат. Разбира се, важното е, че умират ли деца? Умират. Аз що ще казах колко деца са загинали? Умират ли жени? Тия жени и тия деца, те врагове ли са на руския народ? Тия деца врагове ли са на руския народ? Ма ще отговарят. Ще отговарят. Чета за... Аз ви казах за Надежда Комарова.
нарече нейния, нейни, как се казва на мъжа и брат? Девер. Нейният Девер е убил братята си, като ги хвърлил в едно езеро, като се им вързали по един камък на краката, краката, ръцете отзад и са ги издави. И той нейн Девер, сина му става космонавт и излита в космоса. И той трябва да излети в космоса с Съюз 1 ли беше, забравил съм, както и да е. Съюз 1. А Съюз 2 трябва да излетат Гагарин и още двама космонавти, които да се прикачат към космическата станция, да отидат там, да свършат някаква работа и Комаров да ги върне обратно. Обаче като излита горе, и се отваря слънчевата батерия. И той съобщава долу на управлението и те му казват, върни се обратно. Направил е две обиколки на земята. И когато се връща, трябва да катапултира с тази, те руснаците казват автомобил, но това е отделната камера, където той трябва да катапултира, а след това от нея да бъде, да изскочи с по-друг парашют. Но оплитат се въжетата на катапулта и не може да се отвори парашюта. И той горе заедно с... Комаров навлиза в тази атмосфера и там друг космонавт казва, нали, желязото гори като дърво, когато навлезне в тази атмосфера. И са го чули как крещи вътре в камерата и кълне, и проклира тия създателите на, на тая капсула или на този парашут. Не може да е създадена такава капсула и такъв парашут, който не може, който да е направен грешно. Хиляди опити са правили и стотици парашути са скачали с този парашут и са слизали с същата тая система. Но нито той разбира, нито баща му е разбрал, дано баща му е да е разбрал. Дано баща му да е разбрал, че когато той е удавил брат си, брат му е бил на 40 години. И когато загива сина му е на 40 години. Сина му е загинал на 40 години. А той е удавил брат си в езерото, вързал му е краката и го удавил в... Какво става? За да се сети, и да каже кръвта на брат ти вика за отмъщение. И синът ти изгоре в космос. И тия там, кой беше Леонов ли, казва, когато отидахме на мястото, тая капсула, капсулата, беше станала на пясък. На пясък и се изведнъж се разложи, той е вътре в пясък, в тази капсула, разложи се и стана колкото една локва. И вземахме, казва прахта на космонавта и са го погребали там за почет на стената в Кремъл. Нали? Кремъл, стената, много важно. Какво става? Става това, което е казал Господ. Не мърсете земята с кръв. Не мърсете земята с кръв. Защото очистването на кръвта ще стане само с кръвта на този, който е пролял. Само с кръвта на този, който е пролял. Така че он, който стреля, убива украинци, може да бъде сигурен, че синовете и дъщерите му ще си заминат. И она, който стреля, убива руснаци също. И она, който убива германци също. Един ден, един катастрофира, той е някакъв мой роднина, трети, четвърти брат, четири сме, катастрофира и загина един младеж на село. И аз казвам, ей, той младеж, какво стана, бе? Какво стана, бе? И там наседели бабите до църквата, пешва да ти кажем, какво стана.
На 9 септември, вика, баща му се скарал с един младеж от Стъргел. И този младеж посегнал да го удари. А той легнал на земята, баща му, легнал на земята, извадил пистолета и го застрелял в сърцето, оне както е стоял над него. Сега сина му е на годините на оне младеж от Стъргел. Това е станало. Ама баща му усеща ли? Това е станало. Затова, това, което ние като християни не бива да одобряваме. Никаква война. Никаква война. Не може да... Не е начина да се разбират хората с големите оръжия, с атомните бомби и с... Ще стане, ще дойде, земята ще запустее. То е писано. Пророка казва. Земята ще запустее поради вина на жителите й. На жителите й. Не на друг. Добре, кажи. На времето решават да има световни игри, спортни, да, за да не се бият, а да спорят, да играят там, да покажат кой е по-добър в различните дисциплини. И сега парадоксалното е точно това, че едновременно вървят такива игри и има и война. И война. А по времето на Олимпийските игри в Гърция са спирали всички войни. Войните трябва да спрат по време на Олимпийските войни. И хърватите казват, аз не знаех, ама хървати били 4 милиона, така че нали, и за нас казват, сега сме 6, ще станем и 3-4 милиона. И те си живеят, хървати. Ние сме 3-4 милиона, а тия са 150 милиона. Кои беха? 50 милиона. Бразилците и хърватите ги победили. Бразилци ли? Кои беха победили? Да, победиха Бразилия. Така че, това, че сте много велика държава, 50 милиона, па тия за 4 милиона, па се оказаха, че са по-добри. Нека да отидат там на игрището, да се борят, да показват, да покажат, че могат. Аз бех на един... Така, бех командировка в Одеса. Имаше матч между България и Русия тогава, но в Одеса. И на матча тия руснаците казват, а, българите, българите, вика, им дай да дигат тежести там, вика. Те се напъват да дигат тежести. Не разбират от футбол. Обаче Бонев беше някакъв там, играеше. Бонев. Беше такъв крило ли беше и по едно време. Я вика то, крутица, вика, крутица, вика, като маймуна. И Боне ми вкарава един гол и вика, а, само в щагите ли сме добри? Само в дигане на щаги ли сме добри? Така че може да сме малък народ, но... Сме храбър. Сме славен народ. Да не се срамуваме от това. А Веселинов ли беше треньора на щагите, вика? Извикали го там в Олимпийския комитет и му казали, вие сте малка държава, вика, вашите ще ви дадем един златен, един сребърен, един бронзов. Другите вика, ма как бе, ние толкова време, ама не може вие да вземете 5 златни медала. Не може, вие сте малка държава, вика. Може ли Съветския съюз, вика, да вземе един златен и България да вземе 3 златни? Може, Съветския съюз трябва да вземе 2 златни. И говоря го по телевизията. И аз им казах, момчета, дигата нема, си занимаваме с те. Обаче, служили са в храната, вика, нещо там, направиха ни... А те след това са се научили, не? Не са яли от тия храни, дето им ги предлагат, а са си носили храни, нашите българи. Направиха проверка и се оказа, че нашите шампиони, вика, има вътре храната, такива, некви. И ни декласираха ви. Декласираха, не? За да може Англия да вземе 2 или Русия да вземе 3. Нема и там, нема. Всичко е бизнес. Всичко е бизнес и лъжа. Казай, брат, чети. Ако ми да решиш, ще го почета.
Обаче преди това понеже... Не, правда. Вече ги знаеме на Исус, не ме аз да ги чета, ние ги четеме, обаче се по телефона. Защо не прочете моето име? Бе? Господ ги знае, бе, хора. Но тук тия, които са написани, тук сега тия бележки, аз ще ги прочета. Няколко изречения са. Но преди всичко ти понеже спомена този стих, че царете замислят войни и раздори. Обаче пък в Новия Завет казва, че ако ние се молим за тия високопоставени, църква да се моли, Господ ще съсипе делата им и ще имаме тих и спокоен живот. Така че предлагам да се молим Господ да съсипе делата на дявола, които обладават тия управници, които искат хвърлят атомни бомби, които денонощно там проливат кръв и да въздвори мир, както Господ казва, който е князът на мира. Сега ти предлагаш да се молим за Путин, Бог да го благослови. Не, управници всички, които мислят за смърт. Абе, виж казва така, Господи, моля те, подари покаяние на тия, които мислят само за смърт, раздор и атомни войни. Църквата Христова, Господи, е затова призвана да искаме мир и не искаме мир, Господи, в Украина. Амин. Е, това е какво повече. Е, нема лошо да се помолим и за... Подарък и тук по откровение още боле, Господ да подели покаяние на нашия народ, защото ще изчезваме. Ти имаш откровение, помогна. По милост да освободи България от духа на Антихриста, защото 70% пътуват назад. За защита на беззащитите от силните нечестиви човеци, българи и не българи, вързани от демона на серволюбието, лъжата и грабителството. За защита на всички ние, които ден и нощ викат за тях. И пак, благодарим на Бога за това време, което е в момента месец декември. Продължаваме, молим за подходящи пророки и условия, за милост за хората без отопление, с локалното плане, с намалено централното плане. В същото време Господ е всемогъщ и може по милост да има и хляб, и зеленчуци, и плове за сиромасите, защото се знае, поне това знаем, че като падне сняг, така времето омеква. Милост Господи. Амин. Казаха, че зеленчуците малко са паднали цените. Намалели са малко. До кога, Господи, ще ме забравяш до край? До кога ще криеш лицето си от мене? До кога ще измислям кроежи в душата си? И ще скърбя в сърцето си денем и нощем? До кога врагът ми ще се издига над мене? Милост не погледни, чуй ме, Господи Боже мой! Просвети очите ми, за да не заспя с сън смъртен. Да не каже врагът ми надвихмо, да се не зарадват гонителите ми, ако се поклатят. Аз пък се уповавам на Твоята милост. Сърцето ми ще се зарадва за спасението от Тебе. Ще пея Господу, който ме е облагодетелствал и ще възпявам името на Господа Всевишни. Некой го оставил тук. Псалм 12. Брати и сестри, моля, помолете се за мене, Господ да се смили над мен и да премахне тези полипи в носа ми. Благодаря ви, сестра Мария. Милост за сестра Мария. Брати и сестри, да се помолиме за брат Мирослав. В болница е с инфекция, но има малко подобрение. За сестра Надежда, вече не е в болница, но временно не е в София. Ние се молим за сестра Надежда, че беше в болница, но вече не е в болница. Сестра Йонка на Русица, Господи Исусе Христе, сестра Йонка на Русица, дъщерята, моли да й дадеш мъдрост и търпение, колегите, които се държат лошо с нея. Моли също да й изпрати съпруг под твоето сърце и да й дадеш ясен знак, за да го разпознае. Амин. Да се молиме за Виолета, братова дъщеря на Иван, негова племеница, за Петя Петрана, изкривен гръбнак с много силни болки в главата и по гръбнака и свето въртеж от Стара Загора.
за Костя, брата на София, в тежко състояние, и майка й. За Кънчо и майка му, която е счупила тазобедна на кост. За Цветомир и Снежана, за Манол и семейството от Вакарел. И за моя кръщелник Виктор. Предстои му след COVID е закъсал с двете стави, тазобедрени стави, и сега ще му правят операция. Това е един такъв случай, моя първа братовчетка. Мъжа я напусна, ожени си за нейна съученичка, разведоха се и тя сънува сън. В твоята работа ще дойде, ето Йонка, Йонка, се молиме Господ как събира хората. Ще дойде един инженер, който също е разведен. Неговата жена беше дъщеря на високо поставени партизани и понеже нямаха деца, те решиха, че той е причината да не ги остави без наследство и ги разделиха. Иван ще те хареше, ще ти направи предложение, ожени се за него, ще ви се роди син, да го кръстите Виктор. И тя ми казва това на мене. И аз се моля, ако това е от Бога, да се изпълни. Ако това е от Бога, да се изпълни. И наскоро от нейната работа пристига такъв инженер Иван. Прави предложение, тя се жени за него, забременява и се ражда едно момче, Виктор. И тя казва, ти ще трябва да го кръстиш. И аз му бех кръстника на Виктор. Но когато го кръщавахме на един, на нейния брат Синай, майка му каза, само нашия Георги остана некръстен. И Георги беше малко по-голем. И аз му казвам, така ли? Искаш ли Георги да бъде кръстен? Искам. Ти, Георги, искаш ли да бъдеш кръстен? Искам. Влизай в купелата, ами... Той беше по хъщета, уп, блезнав. Дял попе, айде и това да го кръсти. И така и кръстихме. И Виктор се роди по откровение. И неговия баща получи страхотен инфаркт по-късно. И лекарите казаха, че няма никакъв шанс да, няма никакъв шанс да оцеле в Пирогов. Пробиве от към гърба, сърцето, вика, се е пръснало. Ние се молихме на един потник, с война ми отидахме на Бачо Киро, водихме се, молихме се на един потник. Иван Зарев, да ме чуят тия, които сега, Иван Зарев е предател, Иван Зарев не е Божи служител. Иван Зарев помаза тоя потник. Иван Зарев, пастир Иван Зарев. И моята братовчетка за нас е потника на Иван, който лежи в Пирогов. И му слага потника, лекаря казал, само го пази да не мръдне, а ако мръдне може да умре. Слага му потника под гърба и Иван сутринта става. Здрав. И аз отидах от тях. Иване, искаш ли да сключиш мирен договор с небесното ца? Искам! Повтарай след мен. Това беше вечерта от тех. Значи, след като направихме това, искам и направихме отричането по мирния договор, такава радост ме изпълни, както Панчо казва, че бил идвало му да хвъркне в Израел. Аз се качих на рейса и почнах да си пея. И хората се обръщат и викам, те си мислят, че съм на 2-3 реки или водки, обаче аз не мога да се спра. Пея в рейса и целия ликувам за спасението на Иван.
а другите са го отфърли, че той е виновен и затова нямат деца. А то не е така. Господ е това, който отваря утробите на жените, за да раждат. И затова и добре Йонка да се моли тя да получи откровение, не аз. Тя да си получи изцерение, нали, да изцерение, откровение, за кой да се ожени, но да се покая. Защото ако не се е искрено покаяла, няма да стане. Няма да стане. Ако тя казва и Господи, това ми харесва, и оне ми харесва, и третия ми харесва, добре. Може да го станува. И сега да се помолим за този мой кръстелник. Виктор, предстои ми операция на тазобедрен отвод. Господ да е с него. Операцията да бъде сполучлива. Господ да се смири на тия хора. Тук имам още написани много, ще трябва да стои много време, но само тия, които сега са прибавени. Иванка от Елин Пелин за защита и Церено от левхимия. Иван за пушена аорта. Припаднал е, жив е, но не е добре. Венцислав за съпруга и другия Венцислав, който Бог го освободи от хомосексуализъм, също за съпруга, да се ожени, да си има семейство. Снежка, майката на Нора, има разтегнато съкружение на лявата ръка и много я боли, да се помолим, особено вие жените, тя не може да готви с една ръка, нали? Господ да се смири над нея. За Норчето има болки в лявата ръка, интересно. И за разтегнена лява ръка на майка й. А и тя има болки в лявата ръка. И изтърпване на лявата й ръка. Може да има нещо наследствено. Нещо някой от дядото, от дедите с лявата ръка може да ударил някой. И сега идва наказание. Да се покаят, да изповядат греховете си. И така, този списък е пред Бога и тия прочетени неща са пред Бога. Господ да се смири на тия хора и да даде пълно и съвършено и царение. Трок, кажи. Сега искам да кажа за сестра ми, за Иво да се помолим от церозата. Той е добре. Добре, обаче Бог не знае какво, не знам какво ще бъде за напред, нали? Съгласен е да му носят рехти, съгласен е, защото преди някога още не искаше да слуша за Бога. А сега вече е съгласен и да се помолим, защото много, много трябвало да пази голям, толкова голяма диета, че той въобще не може това да го направи. За церозата. Да. Няма такъв филм. Няма такъв филм, аз казвам, че да се помолим. Да се помолим. Да, да се помолим, Бог да подеде нещата. Не може да пази диета за черния дроб. Ама не, той трябва много неща да не яде. Еми ще умре. Еми ще умреш, като не можеш. Абе глупости не можеш. Е тия в Освенцин как можаха да не ядат? Как можаха там да не ядат? А също искам да се помолим, нали? Миналата събота тук се даде на брат Христо, че ограда, има голяма ограда в моя дом. Ограда, да. Колци, някакви колци бека. И да се помолим Бог да покаже милост. Ами да покаже милост, защото аз сънувах сън. Лукавия е. И в този сън съм някакъв работник, някакъв съм. И мой началник идва и казва, трябва да отидеш в квартал Дружба. С един оксижен, не, електрожен и да нарежеш на парчета тия профили там в квартал Дружба. И аз му казвам,
Не може ли с оксизен, защото аз съм работил и с електрожен и с оксизен, ама като режеш с електрожен, трябва да би на висок ампераж и се дига голем пушилек. Защото се дига голем пушек, да се дигне вик, отиваш и режеш. Какво е това резане, не знам. И аз тръгвам, отивам в дружба. Обаче минавам, понеже ми подсети с оградата. Върва по една улица, от тая улица малко са минавали хора оттам и обрасна с трева, полски цветя, такива отстърни, но огради, големи огради по край къщите. Огради по край къщите. И аз не мога да влеза в нито една ограда, в нито една къща. И къде ще ги режат тия профили? И после тръгнах по една пътека, и тая пътека е толкова широка, но мокра такава, мокра пътека. И върва по тая пътека и стигам до една пещера. Това е в дружба. И викам, има ли някой? И чувам ехото на моя глас. Тук има ли хора? И така се събудих. Има ли хора в дружба? Аз мислиш, това е неко предупреждение, че си има наказание в дружба. Кой живее в дружба? Патрик, вие, цялото семейство. Васка. Имелка. Васка. Тази... Имела и тя. Имела. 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 Там има църква. Брат Евгений, нали? Брат Евгений води тази църква в дружба. Ще има наказание с тия... Ще се дигне пушилка. Аз му каза, а моля ти си, да бъде с оксижен, за да нема пушилка. Не. С електрожен. Господ търпи, моли ми, като почне да шамаросва и тогава, като шамаросва, ама толкова бързо можеме и да спазваме диети и всичко спазваме. Нали? Спазваме тогава. А сега не мога без цигари, не мога без алкохол, не можеш ли? Не да се помолим и за сестра ми, тя е християнка в Петрич, той е край. Има рак, кожен рак. Сестра ти? Кожен рак, да, моята сестра, кожен рак. Бедната, кожен рак на носа. Ама може, ама трябва мирния договор. Трябва. А тя го знае, от сега... Да, ясно е. Да. Правила... Как се казва? Пенка. Пенка, добре, се молим. Кажи. За брат Сашо, за съпругата му има кашлица, нещо болия гърлото. Ама кой и дядото? Брат Сашо, съпругата му. Отгорно е. Имат кашлица. Съпругата му кашля. Има болки в гърлото. Да се помолиме за нея. Много поздрави пращат. Да. Поздрави го и ти да не се сърди, че съм си изключил телефона. Не е само за Сашо. Не е само за Сашо и други хора. Не се разбирате, нали, обаждаме се, ето казвам и това беше там от Кюстендил и каза, не могат да говорят часове, къде си нуждата, ма чакай сега да ти обясня, ама там това и почва да ми говори, че е дошъл един там, па не знам кой е дошъл, па кой какъв, па друг дошъл, па идвал и Благовест Белев, па той е прегърнал, па не знам какво станало, а бе викам, не може да те слушам по телефона, кажи си нуждата. Кажи си нуждата и накрая затвори. Фиданка ли? Фиданка. Фиданка. Като се обадиш, кажи, болен съм от това, това е край. Си ми обясняваш половин час, ама душичко, чакай да ти обясня. Абе душичко, не мога да чакам. Разберете ли? И затова аз ви казах сега, цялата ми е тази страна гореше и когато спрех телефоните, минами. Обаче, като говорих вчера с двама-трима души, пак пограда ме боли. Пак пошла, облъчваме. Нямаш ли слушалки на телефона? Кое? Слушалки. Не става с слушалки, бе. Брат Христов. Питам се. Две откровения. Едното откровение беше. Една ръка взема телефона и го фърли в буклука. Второто откровение сънувам брат Васко. И той казва, ела в болницата. Отивам в болницата и лекарката казва, дай си телефона.
И аз си дадох телефона и тя го фърли в кофата за буклук. Фърли го в кофата за буклук. Сега са тия са само две. А колко други са? Колко пъти го загуби? Падна от там, изтърснах една, такова той е бил на покривката, падна долу, стана на парчета. А Кутарака го беше скрил долу под някаква постелка. И всичко 2-3 дена го нямаше. И всичко това са белези, хвърли телефона. Ама сега дай слушалки си служи, да мога да си слушам. Тоя телефон Господ иска аз да го изсвърля. Разберете ли? Сега, ама послушвате по телефона. Знам, че ме послушват. Всички телефонни разговори се записват. Запомнете го това. Абсолютно всички телефонни разговори се записват. И утре ще си правят обвинение срещу мен и срещу тебе какво си казал. И какво си мислил да кажеш. Казвай се. Мога ли да благодаря на Бога? Може. Защото не правихме изследване на Кристина по искане на психиатъра. И изследванията всичките, заедно с чернодробните ензими, всичко е в мерграни. Като се има предвид, че поне 5 години сме пили едно лекарство, което намалява левкоцитите. Левкоцитите са в норма. И 27 години непрекъснато пия лекарства. И всичко е в норма. Всичко това дължа на Бога. Слава на Бога! Слава на левкоцитите се борят с бактериите в кръвта. И ако левкоцитите намалеят, знаете какво става. Добре. Друг има ли да прослави Бог? Хилда и брат и Йосиф. Хилда. Да. Хилда и Йосиф. Добре. И да се изправим, че много закъснехме и сега. Вики ще кажа, вие ще осъмнете тук. Бойке, казвай. Нека като свърши службата, тогава да ми кажа да се молим за кумшията. Има ли? Да, за двамата ученика, Добри и Димитър. Мило за Добри и Димитър. Тия ученици Господ да ги помилва. Да. Господи, слава да бъде името ти, благодарими ти, ето ти чутия имена. Тук при мен има един списък, ти го знаеш, Господи, защото много пъти издиган този списък пред Тебе. Ти ги знаеш всичките и там са записани на Твоя престол и ние Те молим и за тия хора. За всички тия хора да ги помилваш, да ги благословиш, да ги цариш, но Те молим и за тежко болните, за Иванка, която е тук между нас парализирана. За Криси съвършено да бъде изцерена. За всички ония, които са в утеснение, които са болни от COVID, за съпругата на брат Сашо от Горна Оряховица, моля те, тази кашница или хрема да изчезне. Молим те да ни опазиш от настинки, от заболявания, от вируси, от препъвания, от падания. Бъди с нас, Господи, помилвай ни. Молим те сега, мини от глава на глава и от сърце на сърце, Душе Святи, и в името на нашия Господ Иисус Христос те молиме. Помилвай ни, благослови ни, пораси ни с кръвта на Исус, Амин. Очисти сърцата ми, Амин. Изцери телата ни, Амин. Изцерявай, премахвай главоболия, Амин. Изцерявай очи, Амин. Изцерявай уши, възстановявай слух, Амин. Изцерявай крака, Амин. Изцерявай кости и стави, Амин. И сухожилия, Амин. И кожни заболявания, Амин. Изцери тази жена от рак на кожата. Господи и цария, молим те за дома на Стра Цецка, развържи его и освободи го от демона на алкохола и на цигарите. Моля те, целият този дом, Господи, разруши оградата, с която дявола ги е оградил и влез в този дом с изцерение в крилата си, с благословение. Помилвай ги, Господи,
Молим те за брат Мирослав, Господи, цари бъбреците му. И цари бъбреците му, Господи, ти царяваш всяка болест, всяка немощ, всеки орган. И цари бъбреците на брат Мирослав, Господи, да се очиства кръвта му и той да бъде добре. Молим те за бащата на брат Веско, брат Илия. И цари го, укрепи здравето му, възстанови го, Господи, помилвай го, Исусе. Молим те за ония, които имат проблеми с обмяна на веществата. И цари ги. Алилуя. Ония, които са болни от диабет. И цари ги. Сестрите, които имат проблеми с щитовидните жлези, и цари ги, Господи. Милост, Господи. Милост, Господи, за всички Твои люди. Моля Те, и царявай черни дробове, и царявай бели дробове, и царявай бъбреци, и царявай генитали, и царявай простати, и царявай туморни образования, и стопявай ги, изгарай ги из корен. Слава да бъде на името Ти. И сега Те молиме, Господи, чуй нашата молитва, ще се помоли с молитвата, с когато Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме. Отче наш, Който си на небесата, да се святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвежди в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Син Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светина от светина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата, и се въплати от Духа Святаго, и Дева Мария, и стана човек, и е разна за нас, при Понтия Пилата, и страда, и е погребан, и възкръсна в третия ден според Писанията, и се възнесе на небесата, и седи от дясно на Отца, и пак ще дойде слава, да стане живи и мъртви, и царството му не ще има край. И Духа Святаго, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се проклянаме и го славиме, наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, изповядваме едно кръщение за опрощаване на греховете, чакаме възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, моля Те за тези дрехи, те стават все повече и повече. Ние те молим всички тези дрехи да ги докосим, да минеш пред тях, святи души, и да ги осветиш. Освети тези дрехи, Господи. И когато бъдат поставени върху телата на болните, на нуждаещите се, изпълни техното желание.
да бъдат изцерени, да бъдат благословени, да се разрешат проблемите им. И всички болестни, зли и нечисти духове, когато тези дрехи бъдат поставени върху телата на нуждаещите се, напуснете телата им, напуснете душите им, напуснете духовете им, напуснете домовете им и отивайте там, където Бог е определил място. Заменяме ви с дух на сила, любов, себевладение, здраве и изцерение в раните на Исус. Амин. Особена картина. Една права разделена на две. Едната част е светло и виждаме един малък букет рози. А в другата част е сумрак. Това е като преди време виждат това като. Тие, които вярват, те получат и царение. Оние, които ги приемат недоверие, са в тъмнина. Кожния рак. Кожния рак. Един чадър такъв тъмен, чадър движение. Има чадър над нея, който чадър трябва да се махне. Нещо има, което я покрива и я ограбва вярата. И за щитовидната железа, която се може да е за няколко. За няколко казахме, защото те са 5-6 сестри. Виждам един такъв стол, ама само че като кухненски стол, легнал, поставен легнал. Не обърнат, а легнал. Стол, легнал е така. На една страна. Стол. Стол. Легнал. Всички жени, които имат проблеми с щитовидната жлеза, трябва да изповядат проблема си, че не са се покорявали на своите мъже. Оттам са им проблеми. Това означава това видение. Те са съборили семейния мир. И те искат да командват. Или пък, аз знам за някои сестри, които са с такива проблеми, ходят в църквата доста разголени. И се оправдават, ами сега няма толкова дълги боли, тия се покупува и ми ще си учиш по-дълги боли. Ако знаеш, че идваш в църквата, и жените, които са открити колене, ще ги опърват с отижена, ще ти намериш ли по-дълга пола? Дали ще ти намериш по-дълга? И така, други пък, така по-разгърнени малко, гърдите им отвънка половината пюста, и като им направят забележка, ето това няма значение. Всичко има значение. А точно това означава, не по-хорство. Непокорство към Божиите заповеди, непокорство на мъжете си. Оттам идват проблеми. Давай до там. Така, за тежко болните. 2 Коринтияни 5:20. Исаия 27:4-5. Яков 5:16. За всички възможни болести и всичко. Това първите два стиха са за сключване на мирен договор. Третия стих е за молете се един за друг. За да оздравеете. Изповядвайте се един на друг греховете и молете се един за друг, за да изцерете. И за дрехите една перална. Затворени е люка и е празна, не работи, но може би трябва да си изперят дрехите. Не знам. Добре. Друг някой, има ли някакво откровение? Ако няма, да завършим. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място, Амин. Град София, Амин.
цяла България, в Израел, в Йерусалим, в Русия, в Украина и по целия свят, от сега и до века. Амин.